66 глава. Когато наближи двореца, Ричард забеляза голямо оживление върху каменния мост. Тълпата се беше насъбрала и гледаше надолу към ледените води на реката. Продължи напред и видя паша, наведена над каменния парапет, да се взира във водата. Какво става? Попита я Ричард, когато се доближи до нея. Тя се обърна, щом чу гласа му, и започна да трепери. Ричард. Помислих. Тя погледна пак през парапета и после пак към него. Какво помисли? Тя го прегърна с две ръце през кръста. О, Ричард. Помислих, че си мъртъв. Благодаря на Създателя. Ричард се освободи от ръцете й, наведе се напред и се взря в тъмната вода под себе си. Долу плуваха няколко лодки с по една лампа на носа. Бяха заобиколили някакво тяло и се опитваха да го извадят. Ричард разпозна червеното си сако. Изтича надолу по моста и стигна до реката тъкмо, когато мъжете изваждаха тялото на брега. На гърба имаше малка кръгла дупка. Когато го обърнаха, в Ричард се втренчиха мъртвите очи на Пери. Той простена. Второто правило на магиосника. Пери беше мъртъв, защото Ричард го бе нарушил. Беше се опитал да направи нещо добро, воден от най-добри намерения, но всъщност то се оказа непоправимо лошо. Тази дъка е била предназначена за Ричард, вярвали са, че убиват него. Паша стоеше до рамото му. Ричард, толкова се изплаших. Помислих, че си ти. Тя започна неудържимо да плаче. Защо е облякал твоето червено сако? Дадох му го назаем. Ричард я прегърна. Трябва да се махна от тук, паша. От двореца ли? Ричард, нямаш представа какво ще стане, ако го направиш. Сигурна съм, че нямаш ни най-малка представа. Не можеш да напуснеш двореца, Ричард? Знам, паша. Лека нощ. Той остави мъжете да се занимават с тялото и тръгна нагоре към двореца. Някой се беше опитал да го убие. При това не Лилиана. Някой друг искаше смъртта му. Докато събираше вещите си в раницата, се почука на вратата му. Той замръзна с полусгъната риза в ръце. После чу гласа на сестра Вирна. Извика, че вратата е отворена и се подготви да слуша отново дълга тирада. Но когато видя лицето й, думите замръзнаха в гърлото му. Тя стоеше неподвижно и гледаше в нищото. Сестра Вирна, какво става? Той я хвана за ръката и я поведе към стаята. Седни. Тя се стовари върху един стол като мъртва. Ричард застана на коляно пред нея и хвана ръцете й. Сестра Вирна, какво ти е? Чаках да се върнеш. Подпухналите и зачервени очи най-накрая се съживиха. Наистина в момента имам нужда от приятел. Ти си единственият, за когото се сетих. Ричард се поколеба, тя знаеше условието му. Макар той вече да беше наясно, че тя не би могла да махне яката от врата му. Ричард, когато сестрите Грейс и Елизабет умряха, тяхната сила премина в мен. Аз имам повече сила от която и да било сестра в двореца, от всяка нормална сестра. Сигурно не ми вярваш, но аз наистина се съмнявам, че дори това ще е достатъчно, за да махнем яката ти. Но искам да опитам. Ричард знаеше, че тя не би могла да го направи. Поне така му беше казано. Но може би Натан грешеше. Добре, опитай тогава. Това ще предизвика болка. Ричард повдигна вежда и я изгледа подозрително. Защо ли не съм изненаден? Не за теб, Ричард. За мен. Какво искаш да кажеш? Разбрах, че ти притежаваш субстрактивна магия. Какво общо има това? Ти си заключил Радахан в себе си. Това става с помощта на магията на онзи, към когото е прикрепена. Аз притежавам само адитивна магия. Не съм сигурна, че това ще бъде достатъчно, за да счупим веригата. Не мога да се разпореждам с твоята субстрактивна магия. Тя ще се опита да противодейства на всичко, което правя. Точно това ще ми причини болка. Но не се страхувай. Теб няма да те заболи. Ричард не знаеше нито какво да прави, нито на какво да вярва. Тя сложи ръце на врата му, от двете страни на яката. Преди да затвори очи, той видя в тях познат поглед. Вирна беше докоснала своя хан. Стегна мускули, стисна дръжката на меча и зачака, готов да реагира светкавично, ако тя се опита да го нарани. Не му се искаше да вярва, че може да направи подобно нещо, но нали в крайна сметка и за Лилиана не можеше да си го помисли. Челото й се сгърчи. Ричард почувства само приятно топло гъделичкане. Стаята се изпълни с приглушено жужене. Краищата на килимите се извиха нагоре. Прозорците зазвъняха. Сестра Вирна трепереше цялата.
Голямото огледало в спалнята издрънча. Вратата на балкона се отвори и от рамките се посипаха стъкла. Завесите се развяха, като че бе духнал вятър. От тавана се посипа мазилка. Високият гардероб се сгромоля с трясък на пода. Лицето й потръпна и от устните й се изтръгна болезнен стон. Ричард я сграбчи за ръцете и ги отлепи от яката си. Тя политна напред. О, Ричард, каза тя едва. Толкова съжалявам, не мога да го направя. Ричард я прегърна. Няма нищо, вярвам ти, сестра Вирна, знам, че направи всичко, което бе по силите ти. Вече сме приятели. Тя също го прегърна. Ричард, трябва веднага да напуснеш двореца. Той я накара да седне на един стол. Тук има сестри на мрака. Сестри на мрака ли? Какви са те? Сестрите на светлината работят, за да достигне светлината от славата на Създателя при живите. Сестрите на мрака служат на пазителя. Никой никога не е успял да докаже, че те съществуват. Подобно обвинение се счита за сериозно престъпление. Ричард, знам, че няма да ми повярваш. Знам, че това ти звучи. Че сигурно си мислиш, че съм. Тази нощ убих сестра Лилиана, вярвам ти. Тя го погледна. Какво си направил? Тя ми обеща, че ще свали яката от врата ми. Накараме да се срещнем в блатистите гори. Сестра Вирна, тя се опита да изтегли дарбата от мен и да я присвои. Не би могла да направи подобно нещо. Като жена не би могла да приеме мъжка дарба в себе си, това е невъзможно. Каза, че го е правила много пъти, с други мъже. Трябва да ти кажа, че ми се стори съвсем възможно. Почти беше изтеглила и дарбата, и магията, и живота ми. Почти беше успяла. Бях на косъм от смъртта. Сестра Вирна отметна назад къдравите си коси. Но не мога да разбера как. Ричард извади статуеката. Използва това нещо. Кристалът започва да свети с портокалова светлина, когато отнема дарбата ми. Знаеш ли какво е? Сестра Вирна поклати глава. Мисля, че съм го виждала някъде и преди, но много отдавна. Още преди да напусна двореца. А какво стана после? Кристалът не можа да довърши работата си, защото аз използвах магията, за да прекъсна процеса. Лилиана призова от мрака своя меч. Искаше да ме нарани. Каза, че трябва да ме удере жив, за да може да вземе дарбата ми за себе си. Опита се да отреже краката ми. Не мога точно да си обясня как стана, но успях да я изпреваря. Сестра Вирна, тя притежаваше субстрактивна магия. Видях как я използва. Но не е само това. Някой се опита да ме убие. Дадох червеното си сако на Пери. След това откриха тялото му в реката. Пронизано в гърба с дакра. Сестра Вирна сключи молитвено ръце. Велики Създателю! Проплака тя. Ричард, в двореца знаят, че ти притежаваш субстрактивна магия. Използват те, за да прогониш от тук последователите на пазителя. Тя го хвана за ръката. Ричард, аз самата бях част от всичко това. Още преди доста време трябваше да проуча някои въпроси, които ми се струваха съмнителни. Но не го направих. Вместо това постъпвах така, както считах за правилно. Какви въпроси е трябвало да проучиш? Прости ми, Ричард. Изобщо не е било необходимо да носиш Радахан около врата си. Беше ми казано, че в новия свят няма магиосници, които да се заемат с обучението на момчетата. Мислех, че без нашата помощ ти ще умреш. Твоят приятел Зет е можел да те научи да владееш дарбата си, без тя да ти причинява болка. Прилатът е знаела, че има оцелели магиосници. Предпочела е да бъдеш откраднат от приятелите и любимата си, за да постигне собствените си цели. Радахан не ти е била необходима. Знам, говорих с Натан. Той ми каза. Ходил си при пророка. Какво друго ти каза той? Че имам повече сила от всеки магиосник от 3000 години насам. Но не знам как да я използвам. И че притежавам субстрактивна магия. Той ми каза, че сестрите не могат да свалят яката от врата ми. О, колко съжалявам, аз съм виновна за всичко това, Ричард. Сестра Вирна, и теб те използваха, както и мен. Ти също си жертва. Използвали са и двама ни. Но не това е най-лошото. Има едно пророчество, което казва, че в деня на зимното слънце Стоене Калан ще умре. Трябва да попреча това да се случи. Мрачният Рал, моят баща, е агент на пазителя в този свят. Ти видя белега на гърдите ми. Той е агент, който може да разкъса вуала, ако намери всички необходими елементи. И знам, че няма да се замисли нито за миг, преди да го направи.
Сестра Вирна, трябва да се махна от тук. Трябва да мина през бариерите. Ще ти помогна. С това все някак ще се справим. Но как ще се оправиш в долината на изгубените и дали изобщо ще успееш, това не знам. Не мисля, че можеш да я прекосиш още веднъж. Яката е увеличила силата на субстрактивната ти магия. Този път заклинанията ще се стоварят върху теб. Магията ще те намери. Сигурно има някакъв начин. Трябва да опитам. Сестра Вирна се замисли за миг. Пазителят сигурно ще поиска да те спре, ако има вероятност да се изпълни пророчеството за неговия агент. Сестрите на мрака ще поискат да те спрат. Сигурна съм, че Лилиана не е била единствената. Кой я изпрати за моя учителка? Кабинетът на прелата се занимава с разпределението на учителките. Но мисля, че прелатът не ги избира лично. С подобни неща обикновено се занимават администраторките й. Администраторки ли, кои са те? Сестрите Улиция и Финела. Мислех, че те са просто пазачи. Пазачи ли? Не. Всъщност, в бюрократичния смисъл може да се приеме и така. Но прелатът притежава много повече сила от тях. Тя няма нужда от пазачи. Някои от момчетата възприемат двете сестри като пазачи, защото именно те ги връщат всеки път, когато се опитат да се срещнат с прелата. Някои от задълженията си изпълняват в офиса на прелата, но иначе си имат свои собствени кабинети, където вършат по-голяма част от административната си работа. Може би сестрите на мрака са решили да ме нападнат, защото са разбрали, че са разконспирирани. Не. Прелатът ми каза, че никой освен нея не знае. Възможно ли е някой да е чул разговора ви? Не. Тя огради стаята с въздушни щитове. Ричард се наведе напред. Сестра Вирна, Лилиана притежаваше субстрактивна магия. Щитовете на прелата не действат срещу нея. Една от двете администраторки е назначила сестра Лилиана за моя учителка. Сестра Вирна си пое дълбоко въздух. Както и останалите пет. Ако една от тях или и двете са чули какво ми каза прелатът, тогава прелатът. Кабинетът на сестра Улиция, ето къде съм виждала тази статуйка. Ричард я сграбчи за ръката и я дръпна от стола. Хайде! Щом се опитаха да ме убият, може да се опитат да убият и прелата, преди да е предупредила някой друг. Двамата хукнаха по стълбите през дългите коридори и напуснаха Гиомхол. Прекосиха тъмните градини, втурнаха се в други дълги коридори и просторни фоайета. Кевин не беше на пост, но другия двойник също познаваше Ричард и не го спря, а за сестрите не беше забранено да влизат. Когато видя вратата, водеща към преддверието на кабинета на прелата, изкъртена от пантите си, Ричард разбра, че са закъснели. Спря на прага. Навсякъде бяха разхвърляни книги и листа. Влезе вътре с изваден меч, а сестра Вирна влетя след него. Там сякаш бе вилняла гръмотевична буря. Останките от сестра Финела се валяха на пода пред писалището й, част от тялото й бе размазано на стената. Сърцето на сестра Вирна заудря лудо. Ричард държеше меча с две ръце. В кабинета на прелата цареше още по-голям хаос. Книги бяха на земята, сякаш взривени от незнайна сила. Страниците им покриваха всичко наоколо. Тежкото писалище бе преобърнато. Всичко тънеше в мрак. Навън в градината също бе тъмно, само луната хвърляше бледа светлина. Сестра Вирна запали малко огнено кълбо в дланта си. Когато то освети помещението, в мрака се очерта тъмен силует, надвесен над обърнатото писалище. Главата бавно се вдигна. Очите се втренчиха в неговите. Беше сестра Улиция. Ричард отскочи встрани и в същия миг в стената, пред която бе стоял, се вряза синя светкавица. Сестра Вирна отвърна на атаката с жълти пламъци. Сестра Улиция се втурна през вратата към градината, за да ги избегне. Ричард се спусна след нея. Сестра Вирна тръгна към преобърнатото писалище. Наведи се. Изкрещя и Ричард и самият той се метна на земята, а над него изфуча черна светкавица, която се заби в етажерките и ги разряза като с нож. Образува се черна ивица празнота, през която се виждаше не само в другата стая, но и в следващата. Посипа се мазилка, каменни отломки и дърво. Гърмът бе оглушителен. Щом заглъхна, Ричард скочи на крака. Беше бесен. Изтича навън. Видя една тъмна фигура да тича надолу по пътеката. От сенките в далечината изскочи нова черна светкавица. Виещата се празна ивица профуча през градината. Дърветата, разсечени през средата, започнаха да падат едно след друго. Чупеха се клони.
Една каменна стена, пресечена през средата, също падна с трясък. Шумът бе оглушителен. Когато отново настъпи тишина, Ричард се изправи. Тък му се канеше да хукне надолу по пътеката след сестра Улиция, когато невидима сила го дръпна назад. Ричард! Извика сестра Вирна с глас, какъвто Ричард никога не бе чувал да излиза от нейната уста. Влизай вътре! Той се върна в кабинета на прелата и спря задъхан пред сестра Вирна. Трябва да отида. Тя скочи на крака и го сграбчи за ризата. Да отидеш къде? Да те убият? Това ще помогне ли на Калан? Сестра Улиция владее сили, каквито дори не подозираш, че съществуват. Но тя може да се измъкне. Ако го направи, поне ти ще си жив. А сега ела да ми помогнеш с това писалище. Мисля, че прилатът е още жива. В очите му блесна надежда. Сигурна ли си? Ричард започна да разравя изпочупените парчета и да ги хвърля настрани. Най-отдолу на тежката купчина откри тялото. Сестра Вирна беше права. Прилатът бе жива, но явно бе сериозно наранена. Сестра Вирна използва силата си, за да отмести по-тежките парчета, докато Ричард внимателно отстраняваше малките отломки, затрупали дребната жена. Беше притисната към най-долната етажерка на стената. Навсякъде по нея имаше кръв. Когато Ричард нежно я повдигна, тя простена. Едва ли оставаше много. Трябва да намерим помощ, каза той. Сестра Вирна простря ръце над тялото. Ричард, тя е много зле. Чувствам някои от раните й. Повече са, отколкото мога да поема. Пък и се съмнявам, че изобщо някой ще може. Ричард я повдигна на ръце. Не мога да я оставя да умре. Ако някой може да й помогне, това е Натан. Да вървим. Около тях се разтичаха сестри и стражи, чули оглушителния шум от силата на сестра Улиция. Ричард не губи нито миг в обяснения. Беше се устремил към покоите на Натан и нищо не можеше да го спре. Опитваше се да държи Ан колкото се може по-нежно, докато тича, но по стоновете й можеше да разбере, че й причинява болка. Натан ги чу да го викат и дойде от към градината си. Какъв е този шум? Какво става? Ан, ранена е много тежко. Натан ги въведе в спалнята си. Знаех си, че тази твърдоглава жена ще си намери майстора. Ричард внимателно положи прилата на леглото и застана наблизо, докато Натан разпери пръсти над тялото й, за да види какви са пораженията. Сестра Вирна стоеше на прага и наблюдаваше. Натан нави ръкавите си. Много е сериозно. Не знам дали ще мога да й помогна. Натан, трябва да опиташ? Разбира се, че ще опитам, момчето ми. Вие двамата чакайте отвън. Ще отнеме известно време. Поне час-два, преди да разбера дали онова, което ще направя, ще е достатъчно. Оставете на мен. Няма с какво да ми помогнете. Сестра Вирна стоеше неподвижно, изправила гръб, докато Ричард кръстосваше напред-назад. Ричард, защо се тревожиш толкова за прилата? Тя се разпореди за залавянето ти, при положение, че можеше да не слага яка на врата ти. Ричард прокара пръсти през косата си. Може би защото е имала възможност да ме прибере още докато съм бил малък, но не го е направила. Оставила ме е да отрасна с родителите си. Да се радвам на любовта им. Какво по-ценно може да има в този живот, от това да бъдеш отгледан с любов? Тя би могла да ми отнеме и това. Но не го е направила. В такъв случай се радвам, че не си и сърдит. Ричард продължаваше да крачи напред-назад, потънал в размисъл. След малко спря. Сестро, не мога да стоя тук и да не правя нищо. Ще говоря с стражите. Трябва да разберем къде са тези мои учителки и какво правят. Сигурен съм, че войниците ще го направят за мен. Това вероятно не би навредило. Върви да говориш с тях. Така времето ще мине по-бързо. Ричард тръгна по мрачните дълги коридори, потънал в мисли. Трябваше да намери сестрите Тови, Сесилия, Мериса, Ничи и Армина. Всяка от тях, ако не всичките, можеше да се окаже сестра на мрака. Никой не знаеше каква ще бъде следващата им стъпка. Може би всичките вече го търсеха. Може би всичките. Пронизваща болка го повали на земята. Сякаш го бяха ударили с копие през лицето. Смъка се изправи на крака. Всичко пред очите му танцуваше и се въртеше. Вдигна ръка към лицето си да провери за кръв, но не напипа нищо мокро. Следващият удар го улучи в тила. Той залитна напред и падна, като в последния момент успя да се подпре на ръцете си. Отново се изправи, този път още по-трудно. Вече не знаеше къде е.
Мислите му течаха бавно като мътна кал. Опитваше се да разбере какво става. Над него се бе надвесила тъмна сянка. След известно време, полагайки неимоверни усилия, Ричард успя да се изправи. Искаше да вземе меча си, но не можеше да си спомни с коя ръка трябваше да го направи. Движеше се като на забавен каданс. На разходка ли си тръгнал, селяко? Ричард вдигна очи и видя джедирая, застанал над него спъхнати в противоположните ръкави на робата си ръце. На лицето му грееше мазна усмивка. Най-сетне успя да намери дръжката на меча си. С усилие го изтегли от ножницата. Опита се да се съсредоточи и да извика яростта. Докато тя постепенно изпълваше замъгленото му съзнание, джедирая извади ръцете си от ръкавите. В тях проблесна дакра. Ричард се запита какво ли трябва да направи, дали не сънува. Може би всеки миг щеше да се събуди и да разбере, че е било само кошмар. Когато джедирая замахна, от очите му застрои светлина. Отначало бавно, а след това с все по-нарастваща бързина магиосникът политна напред и се строполи по лице на каменния пот. Коридорът потъна в страховита тъмнина. Когато факлите отново светнаха, Ричард видя сестра Вирна да стои там, където допреди миг беше стоял магиосникът. В ръката имаше дакра. Ричард се свлече на колене. Все още не можеше да дойде на себе си. Сестра Вирна се втурна към него и обгърна лицето му с ръце. Мисълта му изведнъж се проясни. Той успя да се изправи на крака и погледна тялото на земята, в което зееше малка кръгла дупка. Реших, че ще е по-добре да поговоря с някой от сестрите, обясни тя появяването си. Разбрах, че колкото повече хора знаят за сестрите на мрака, толкова по-добре. Той беше, нали? Той беше онзи, когато си обичала. Тя плъзна дакра в ръкава си. Това не е онзи джедирая, когато познавах. Онзи джедирая беше добър човек. Съжалявам, сестра Вирна. Тя кимна разсеяно. Ти иди да говориш с стражите. Аз ще се видя с сестрите. Ще се срещнем при Натан. Струва ми се, че ще е добре да поспим малко долу при него, вместо да се прибираме в стаите си. Мисля, че си права. Можем да си съберем нещата, като съмне, и да изчезваме. Звезда, звезда, звезда. Когато чу Натан да влиза, Ричард се изправи на стола и разтърка очи. Сестра Вирна скочи от кушетката. Ричард примигна, опитвайки се да прогони съня от очите си. Двамата се бяха успали. Целият дворец вече беше на крак. Случилото се с прилата бе доказателство за съществуването на митичните сестри на мрака. Който не вярваше, бе достатъчно само да погледне черните ивици, празно пространство в стените и предметите, или гладко срязаните дървета в градината на прилата, за да се убеди, че това не би могло да бъде причинено от друго освен от субстрактивна магия. Ричард бе изпратил стражи да потърсят дискретно шестте сестри, Улиция и петте му учителки. Самите сестри също ги търсеха. Освен това бе отишъл да се види и с Уорън, за да му разкаже за случилото се. Ричард протегна крака и се изправи. Как е тя? Ще се оправи ли? Натан изглеждаше смъртно изтощен. Вече се позакрепи, но още е твърде рано да се каже. Трябва да почина малко и тогава ще продължа. Благодаря ти, Натан. Знам, че Ан не би могла да бъде в по-добри ръце от твоите. Към киселото си изражение Натан прибави и сърдито грухтене. Караш ме да лекувам тъмничарката си. Ан ще го оцени. Може би ще преосмисли отношението си към теб. Ако не го направи, обещавам да се върна и тогава ще видим какво може да се направи. Да се върнеш ли? Отиваш ли някъде, момчето ми? Да, Натан, и имам нужда от твоята помощ. Ако ти помогна, може да ти дойде на ум да отидеш да разрушиш света. В пророчеството казва ли се, че ти си изпратен, за да ме спреш? Натан въздъхна. Какво искаш да направя? Как мога да мина през бариерите? Яката ме спира. Какво те кара да мислиш, че знам? Ричард направи няколко стъпки към стария магиосник. Натан, не си играй игрички с мен. Не съм в настроение, това, което ти казвам, е много важно. Не може да не знаеш някакъв начин. Ти си ходил с Анфейдиндрил, за да вземете една книга от магиосническата кула, помниш ли? Натан смъкна навитите си ръкави. Проста работа. Сестра Вирна също би могла да го направи. Ще й обясня как. Ами долината на изгубените. Ще мога ли да мина оттам? Очите на Натан потъмняха и той поклати глава. Вече имаш прекалено много сила в себе си. Благодарение на яката. Ще предизвикаш заклинанията.
Сестра Вирна не може да мине отново, тя вече го е правила два пъти. Освен това притежава силата на други две сестри. Значи за нея е невъзможно. Тогава ти как си минал три пъти? Ти си от Дахара, за да дойдеш тук, си минал през долината веднъж. После си ходил в новия свят сан и си се върнал обратно тук. Това прави три пъти. Щом ти си го направил, значи е възможно. На устните му се появи хитра усмивка. Не съм минавал три пъти през долината, а само веднъж. Той вдигна ръка, за да спре възражението на Ричард. Двамата сан не минахме през долината. Заобиколихме я. По вода. По край полето на действие на заклинанията, много навътре в морето. Така стигнахме до западната земя. Пътуването беше доста дълго и не съвсем леко, но успяхме. Малцина са го правили. По море. Ричард погледна сестра Вирна. Нямам толкова време. Зимното слънце стоене е само след седмица. Ще трябва да мина през долината. Ричард, каза сестра Вирна, разбирам чувствата ти, но ще ти е нужна една седмица само за да стигнеш до долината. Дори и да намериш начин да я прекосиш, няма как да отидеш където трябва за толкова кратко време. Ричард едва овладя гнева си. Нямам опит като магьосник, не мога да разчитам на дарбата си, дори не ме интересува дали някога изобщо ще се науча да я използвам. Но аз съм и търсач. И като такъв, сестра Вирна, не съм чак толкова неопитен. Нищо няма да може да ме спре. Нищо. След като съм обещал на Калан да я защитавам, ще го направя, пък дори ако трябва да отида в отвъдния свят и да се бия с пазителя. Лицето на Натан помръкна. Предупредих те, Ричард. Ако това пророчество се сбъдне, пазителят ще погълне нашия свят. Не се опитвай да променяш нещата. Ако сбъркаш, ще дадеш на пазителя света на живите. Това е само поредната гатенка, каза Ричард разочаровано. Натан го погледна с типичен за един рал поглед, какъвто понякога се виждаше и в очите на Ричард. Ричард, смъртта е свързана с живота. Създателят е направил нещата така. Ако сбъркаш, живите ще платят цената на твоето упорство. Не забравяй и онова, което ти казах за камъка на сълзите. Камъкът на сълзите ли? Гласът на сестра Вирна беше изпълнен с подозрение. Какво общо има Ричард с камъка на сълзите? Ричард я обърна гръб. Само си губим времето. Отивам да си събера багажа. Трябва да тръгваме, и то веднага. Ричард. Спря го Натан. А не заложила всичко на теб. Остави те да получиш любовта на семейството си, за да можеш по-добре да разбереш истинските стойности на живота. Не забравяй това, когато дойде моментът да направиш своя избор. Ричард го погледна. Благодаря ти за помощта, Натан, но няма да оставя жената, която обичам, да умре само заради някакви сигатенки от стара книга. Надявам се пак да се видим. Имаме да си говорим за толкова много неща. Звезда, звезда, звезда. Преди да прибере другите си вещи, Ричард изсипа купата с златни монети на дъното на раницата си. Оправда постъпката си с мисълта, че ако златото може да му помогне да спаси Калан, това би било най-малкото, с което дворецът да компенсира всичкото зло, което му бе причинил. До сега златните монети винаги бяха успявали да приспят вниманието и бдителността на хората в двореца и да ги направят мързеливи. Златото наранява човечността на човека, както се изрази Натан. Може би именно за злато се бе продал Джеди Рая на пазителя. Ричард се съмняваше, че сред младите магьосници съществува поне един, освен Оран, който да се е залавял с някаква работа от пристигането си в двореца насам. Тоест, откакто е получил достъп до неограничени количества злато. Още един начин, по който дворецът на пророците унищожава живота. Запита се колко ли деца на магьосници са се пръкнали благодарение на това злато. Преди да тръгне, излезе на балкона да огледа двора. Навсякъде обикаляха стражи. Виждаха се и много сестри, които внимателно претърсваха всяко кътче. Те трябваше да намерят някакъв начин да се справят с онези шест. Макар Ричард да не можеше да си представи как точно ще стане това. Когато чу да се отваря вратата в преддверието, си помисли, че е сестра Вирна. Беше време да тръгват. Обърна се и погледна, но не му остана време да отреагира. Към него като буреносен облак се носеше паша. Вдигна ръце и балконската врата изхвръкна от пантите си и след малко се разби в каменната настилка на 10 метра по-надолу. Мощната въздушна струя отмести Ричард назад. Ако не беше парапетът на балкона, щеше да последва полета на вратата. Дробовете му останаха без въздух.
Почувства остра болка, която не му позволяваше да диша. Докато се опитваше да мине по-навътре на балкона, последва втори удар, който прасна главата му в каменния парапет. Преди да се стълполи на пода, видя как по камъка потича кръв. Паша крещеше от ярост. Отначало думите й достигаха до него като някакво неясно жужене. Успя да се понадигне, подпирайки се на ръце. От главата му течеше кръв. На пода се бе образувала цяла лаквичка. Облегна се на една страна. След това успя да се повдигне още малко и да опре гръб в перилото. Паша, какво? Затвори си гадната уста. Не искам да чуя нито дума от теб. Тя стоеше до вратата и притискаше си умруци роклята си. Ричард видя познатия блясък на сребърната дакра в ръката й. По бузите й течеха сълзи. Ти си изчадие на пазителя. Ти си един от неговите най-покварени ученици. Единственото, което умееш, е да убиваш. Кой ти е наговорил такива неща? Сестра Олиция ми каза. Каза ми, че служиш на пазителя. Че си убил сестра Лилиана. Паша, сестра Олиция е сестра на мрака. Тя ми каза, че ще отговориш точно така. Каза как си използвал магията си, за да убиеш сестра Финела и прилата. Ето защо толкова искаше да влезеш в нейния кабинет. Ти уби човека, който ни водеше към светлината. Ти си едно нищожество. Думите й кръжаха във въздуха около него. Паша, това не е истина. Само хитрините на пазителя те спасиха вчера. Ти си дал сакото, което толкова обичах, на друг, за да ме унижиш. Сестра Олиция ми каза как пазителят ти го е прошепнал в ухото. Трябваше да те убие още когато те видях на моста и всичко това нямаше да се случи. Но аз, глупачката, си помислих, че ще мога да те измъкна от ногтите на пазителя. Сестрите и прилатът щяха да бъдат живи, ако си бях свършила работата. Не успях да направя нищо в името на Създателя, ти отново ме излъга и уби Пери, но сега вече нищо няма да те спаси. Твоите отвратителни номера от отвъдния свят няма да могат да ти помагат. Паша, моля те, само ме чуй. Заблудили са те. Моля те, чуй ме. Прилатът не е мъртва. Мога да те заведа при нея. Ти искаш да убиеш и мен. Това е всичко, за което говориш, за убийства. Ти ни оскверни. Как съм могла да те обичам? Тя стисна да край с крясък се хвърли срещу него. Ричард някак си успя да изтегли меча, замъгленото му съзнание се запита коя от двете паши пред него е истинската. Гневът, магията дадоха сила на ръката му. Той вдигна оръжието си срещу насочената към него дакра. Образите на паша се сляха в един. Мечът не я докосна. Миг по-късно тя с крясък се приметна през парапета. Паша продължаваше да пищи, докато летеше надолу. Ричард затвори очи, когато чу удара на тялото върху каменните плочи. Отвори очи. В рамката на вратата стоеше смаяният Уорън. Ричард си припомни как Джеди Дая беше полетял по стълбите. О, духове, не! Прошепна той. С едно око погледна надолу. От всички страни заприиждаха хора. Уорън също искаше да се наведе над парапета, но Ричард го спря. Не, Уорън, не гледай! От очите на магиосника потекоха сълзи. Ричард го прегърна през раменете. Защо го направи, мислеше си той, можех да се справя и сам. Щях да го направя. Но ти не трябваше. На драмото на Уорън Ричард видя сестра Вирна. Тя уби Пери, каза Уорън. Чух я да си признава. Щеше да убия и теб. Аз трябваше да го направя, продължаваше да мисли Ричард, не ти. Благодаря ти, Уорън. Ти ми спаси живота. Паша щеше да те убие, проплака той, заровил глава в рамото на Ричард. Защо искаше да го направи? Сестра Вирна сложи ръка върху рамото на Уорън. Подлъгаха я сестрите на мрака. Пазителят може да накара и най-добрите да се вслушат в шепота му. Ти направи нещо много смело, Уорън. Тогава защо се срамувам толкова? Аз я обичах и я убих. Уорън заплака неудържимо, Ричард само го държеше в прегръдката си, без да каже нито дума. Сестра Вирна ги накара да влязат в стаята. Каза на Ричард да се наведе, за да може да види раната на главата му. По пода закапа кръв. Някой трябва да се погрижи за това. Не е в моите възможности. Аз ще се заема, каза Уорън. Мога да се справя. Когато Уорън свърши, сестра Вирна накара Ричард да отидат в банята, където го изми с гореща вода. Уорън седеше на един стол, подпрял главата си с ръце. Ричард си помисли, че приятелят му ще повърне всеки момент. Когато сестрата приключи, Уорън вдигна глава. Разбрах онова правило, за което ми говори.
Хората биха повярвали на лъжа, защото искат тя да е истина или защото се страхуват, че може да е така. Точно както Паша повярва в лъжата. Нали? Ричард се усмихна. Точно така, Норан. Норан опита да му върне усмивката. Сестра Вирна, можеш ли да свалиш яката от врата ми? Сестра Вирна се колебаеше. Ще трябва да преминеш през изпитанието за понасяне на болка, Норан. Сестро, каза Ричард, какво мислиш, че направи Норан току-що? Какво искаш да кажеш? Младите магиосници, които преминават обратно през долината, успяват, защото нямат достатъчно сила, за да привлекат заклинанията върху себе си. Защото не са завършени магиосници. Зет ми е казвал, че магиосникът трябва да е преминал изпитанието за болка. Сестрите от хилядолетия подлагат магиосниците на изпитание за физическа болка. Мисля, че грешат. Мисля, че изпитанието, през което Норан току-що премина, му причини много повече болка, отколкото която и да е сестра би могла за му причини. Така ли е, Норан? Той кимна, лицето му отново стана бяло като платно. Нищо не би могло да ми причини по-голяма болка. Сестро, помниш ли, че веднъж ти разказвах за това как успях да нажежа до бяло острието на меча и да убия онази жена? Успях да го направя, защото я обичах. Може би това също е било изпитание за понасяне на болка. Знам какво е. Тя разтвори невярващо ръце. Нима мислиш, че човек с дарба трябва да убие своето любимо същество, за да премине изпитанието за болка? Ричард, това е невъзможно. Не, сестро, не е нужно да убива любим човек. Трябва да може да докаже, че е способен да взема правилно решение. Ще бъде ли роденият с дарба верен слуга на този ваш създател, на надеждата за живот, ако живее единствено за себе си? Да причиняваш някому болка, както правят сестрите, не доказва нищо друго, освен че жертвата им не умира. Не би ли трябвало служенето на светлината на живота, на любовта към живота да изисква човек да може да избира, воден от свободната си воля? Да избере тази светлина на живота и любовта към хората? Велики създателю! Прошепна тя. Нима сме грешали през цялото това време. Ръката й се вдигна към устата. И сме си мислили, че даряваме тези момчета с светлината на Създателя. Сестра Вирна застана пред Оран и сложи ръцете си върху яката му. Въздухът започна да вибрира, Радахан издаде странен звук и се разтвори. Какво ще правиш сега, Оран? Попита Ричард. Ще напуснеш ли двореца? Може би. Но бих останал още известно време долу, имам да прегледам още някои книги. Ако сестрите ми позволят, разбира се. Ще ти позволят, каза сестра Вирна. Аз ще се погрижа за това. След това може би ще отида до Ейдиндрил, за да потърся в магиосническата кула други книги. Да видя пророчествата, за които си ми говорил. Звучи доста мъдро, Норан. Сестро, време е да вървим. Норан, каза тя. Защо не дойдеш с нас до долината? Сега си свободен. Тя погледна към балкона. Мисля, че за теб ще е добре да се махнеш от тук за известно време и да мислиш за други неща. А и може би ще сме от помощ на Ричард. Наистина ли? Колко бих искал? Докато тримата вървяха към конюшнята, видяха, че към тях тичат трима войници, Кевин, Уолш и Болезден. Струва ми се, че ги открихме, Ричард, каза задъхано Кевин. Струва ти се. Какво имаш предвид? Къде са? Ами, снощи Лейди Сифар отплавала. Разбрахме, че хората на пристанището са видели няколко жени, по всяка вероятност сестри, да се качват на борда. Повечето потвърдиха, че жените са били шест и че са се качили на борда потъмно, точно преди Лейди Сифа да отплава. Да отплава. Изръмжа Ричард. Какво е Лейди Сифа? Кораб. Голям кораб. Вдигнал е котва късно с нощи. Вече имат голяма преднина. Чувал съм, че в пристанището няма кораб, който да може да настигне Лейди Сифа или да отплава толкова надълбоко в морето. Не можем да тръгнем след тях, имаме по-важна работа, каза сестра Вирна. Ричард премести раницата на другото си рамо. Права си. Ако наистина са те, за сега ги изпуснахме. Но знам на къде са тръгнали. Поне дворецът на пророците е спасен. Точно сега ни чакат по-важни дела. Да вземем конете и да тръгваме. 67 глава. Калан тичаше през тъмните каменни коридори и мъртвите зали. Докато се изкачваше по една от източните стълби, по тъмносивата гранитна стена срещу прозорците се плъзнаха първите слънчеви лъчи. Сърцето й биеше бясно.
Спусна се насам като вятър в мига, в който Джебрай каза, че е мярнала светлинка в един от прозорците на магиосническата кула. Което означаваше, че Зет се е върнал. Припомни си усещането да тичаш с дълга коса, да усещаш тежестта и начина, по който се развява зад теб в ритъма на стъпките ти. Сега не изпита нищо подобно. Но все едно. Сърцето й бе изпълнено единствено с невероятно щастие от мисълта, че Зет се е завърнал. Чакаше го толкова отдавна. Тичаше нагоре и крещеше името му. Втурна се в читалнята и задъхано спря. Зет стоеше пред маса, отрупана с книги и ръкописи. Тя бе видяла същите книги, разхвърляни по същия начин на масата, когато бе идвала в кулата преди няколко месеца. Малката стая бе слабо осветена от няколко свещи. Имаше един единствен прозорец, гледащ към мрачното небе на запад. Едър мъжага с гъсти вежди, прошарена коса и обветрено, набръчкано лице вдигна поглед от един бастун, който внимателно оглеждаше. На един стол в страни седеше Еди. Тя извърна глава по посока на шума. Зет погледна Калан с любопитство. Зет! Извика тя. О, Зет, толкова се радвам да те видя. Зет ли? Той се обърна към едрия мъж. Зет! Мъжагата кимна. Повече ми харесва Рубен. Зет, толкова ми е нужна помощта ти. Кой е тук? Еди стана от стола си. Еди, аз съм Калан. Калан ли? Тя обърна глава към Зет. Коя е тази Калан? Зет свира мене. Симпатично момиче с къса коса. Изглежда, ни познава. Какви ги говориш? Зет, имам нужда от помощта ти. Ричард е в голяма беда. Имам нужда от теб. Зет озадачено сбърчи чело. Ричард. Като че ли съм чувал това име? Струва ми се. Калан побесня. Зет, какво ти става? Не ме ли познаваш? Моля те, Зет, имам нужда от теб. Ричард има нужда от теб. Ричард. Той потърка голобрадото си лице. Ричард. Твоят внук. Велики духове, нима не познаваш собствения си внук? Той гледаше масата втренчено. Внук. Нещо май си спомням. Не, не мога да кажа, че наистина си спомням. Зет. Слушай ме. Сестрите на светлината го хванаха. Отведоха го. Калан млъкна за миг, опитвайки се да си поеме дъх. Мътните очи на Зет бавно се вдигнаха към нейните. Лицето му изгуби любопитното си изражение, а веждите се надвесиха ниско над очите му. Сестрите на светлината са хванали Ричард. Калан беше виждала разгневени магиосници, но никога досега в очите на никой магиосник не бе виждала изражение като това в очите на Зет. Да, каза тя и изтри потните си длани в дрехите, гледайки как стената зад него се разцепва. Дойдоха и го отведоха със себе си. Зет сложи ръце на масата и се наведе към Калан. Това е невъзможно. Не могат да го отведат, докато не му сложат на врата онази проклета яка. Ричард за нищо на света не би я сложил. Коленете на Калан се разтрепериха. Той я сложи. Зет изглеждаше така, сякаш всеки миг щеше да възпламени всичко около себе си. И защо го е направил, изповедник? Защото, каза тя тихо, аз го накарах. Свещите върху масата изведнъж се разтопиха и восъкът се събра на локвички на пода. Железните свещници увиснаха надолу като цветя, които имат нужда от вода. Едрият мъжага отстъпи към стената. Гласът на Зет прозвуча като зловещ шепот. Какво си направила, изповедник? За миг стаята потъна в тишина. След това Калан каза с треперещ глас. Той не искаше. Но аз трябваше да го накарам. Казах му, че трябва да го направи, за да докаже любовта си към мен. Калан усети как нещо я блъсна към стената. Малко след това осъзна, че лежи на пода, без да знае как се е озовала там. Повдигна се на треперещите си ръце. Простена, когато нещо изведнъж отново я вдигна нагоре и я запрати към стената. Дивият поглед на Зет бе на милиметри от лицето й. Причинила си това на Ричард. Главата на Калан се завъртя. Едва чуваше собствения си глас. Ти не разбираш. Трябваше да го направя. Зет, имам нужда от помощта ти. Ричард каза да те намеря и да ти кажа какво съм направила. Моля те, Зет, помогни му. Зет яростно я зашлеви през лицето. Тя се строполи на каменния пот, но веднага след това той отново я изправи на крака и я зашлеви още веднъж. Не мога да му помогна. Никой не може. Глупачка такава. От очите й потекоха сълзи. Но защо? Зет, ние трябва да му помогнем.
Тя прикри лицето си с ръце, когато видя, че той отново замахва да я удари. Не й помогна особено. Главата й отново се удари в стената. Стаята се завъртя. Калан започна да се тресе. Никога не бе виждала толкова побеснял магьосник. Разбра, че той ще я убие заради онова, което бе причинила на Ричард. Глупачка такава. Долна глупачка. Никой не може да му помогне. Моля те, Зет. Ти можеш. Моля те, помогни му. Дори аз не мога. Никой не може да стигне до него. Не мога да мина през кулите. Ричард е загубен завинаги за нас. Всичко, което имах на този свят, е загубено. Какво искаш да кажеш, как така е загубен за нас? С треперещи пръсти тя изтри кръвта от ъгъла на устата си. Той ще се върне. Той трябва да се върне. Зет повече не я погледна, само клатеше безнадеждно глава. Може и да се върне, но тогава никой от нас няма да е жив. Дворецът на пророците е обгърнат от заклинание за времето. Ричард ще остане там през следващите 300 години, докато го обучават. Ние никога повече няма да го видим. Той е загубен за този свят. Калан поклати глава. Не, велики духове, не. Това не може да бъде. Ние ще го видим. Това не може да е истина. Истина е, майко изповедник. Ти го изпрати там, където никой не може да му помогне. Никога повече няма да видя внука си. Ти никога повече няма да го видиш. Ричард няма да се върне в този свят през следващите 300 години. Заради теб. Защото си го накарала да докаже любовта си към теб с тази ъка. Той се обърна с гръб към нея. Калан се свлече на колене. Не. Тя заудря си умруци по земята. Велики духове, защо ми причинявате това? Ричард, моят Ричард? Какво е станало с косата ти, майко изповедник? Попита Зет с заплашителен глас. Калан се сви на земята. Какво значение имаше сега косата й? Съветът ме осъди за предателство. Трябваше да ме екзекутират. Да ме обезглавят. Всички бяха съгласни с присъдата. Искаха да гледат изпълнението й. Но аз успях да избягам. Зет кимна. Народът ще получи онова, което е поискал. Той я хвана за косата и я помъкна из стаята. Ще бъдеш обезглавена за това, което си направила. Зет, изкрещя тя. Зет, моля те, не прави това. Той използва магията си и я помъкна надолу като торба с перушина. Утре, в деня на зимното слънцестоене, народът ще види желанието си изпълнено. Всички ще видят как пада главата на майката изповедник. Като главен магьосник ще се разпоредя за това. Ще се погрижа за всичко. Калан се отпусна в ръцете му. Какво значение имаше вече? Добрите духове я бяха изоставили. Бяха и отнели всичко. Още по-лошо, тя сама беше осъдила Ричард на 300 години изгнание, прекарено по начин, от който той се страхуваше най-много от всичко на света. Искаше да умре. С нетърпение очакваше този миг. Звезда, звезда, звезда. Ричард стоеше с ръце на хълбоците и гледаше тъмните облаци на заклинанията, които плуваха над долината на изгубените. Те изглеждаха красиви на първите лъчи на изгряващото слънце с позлатените си краища. Той обаче добре знаеше, че в тях се крие смъртта. Дочайло го хвана за ръката. Моят съпруг ме кара да се гордея с него. Днес той ще върне земята на своя народ, така, както бяха предсказали старите думи. Обясних ти вече 100 пъти, Дочайло, не съм твой съпруг. Ти просто лошо тълкуваш старите думи. Те означават само, че ние двамата трябва заедно да направим това. Но още не сме. Искам да дойдеш с мен сама, без другите. Не мога да кажа със сигурност, че ще успеем. Може да умрем. Тя го потупа успокоително по ръката. Кахарин дойде. Той може всичко. Той ще ни върне земите. Тя го остави насаме с мислите му и тръгна обратно към лагера. Всички ще дойдат с нас. Това е тяхно право. Тя спря и се обърна. Скоро ли ще тръгнем, Кахарин? Скоро, каза Ричард разсеяно. Тя пак тръгна. Когато дойде времето, ние ще сме готови да те последваме. Зад тях се виждаше лагерът на Бакабан Мана. Бяха дошли всички, целият народ. По хълмовете бяха опънати хиляди палатки, като гъби след проливен дъжд. Ричард не можеше да ги убеди да не идват с него, да почакат. Всички се бяха вдигнали и бяха тръгнали. Ричард въздъхна. Какво значение имаше? Ако грешеше и планът му пропаднеше, нямаше защо да се притеснява, че ще разочарова хората от Бакабан Мана. Защото щеше да е мъртъв. Лоран и сестра Вирна го следваха мълчаливо.
Ричард, каза Лорън. Може ли да поговорим? Ричард продължаваше да гледа облаците. Разбира се, Лорън, той го погледна през рамо, какво има? Лорън пъхна ръце в противоположните ръкави на робата си. Ричард си помисли, че така приятелят му наистина прилича на магьосник. Един ден Лорън щеше да се превърне в осъществената представа на Ричард за магьосник, мъдър, състрадателен, знаещ неща, които винаги удивляваха Ричард. Щеше, ако не загинат всички. Ами, двамата с сестра Вирна си говорихме. За това, което ще стане, след като преминеш през долината. Ричард, знам какво трябва да направиш, но нямаме време. Още от самото начало нямаме никакво време. Зимното слънце стоене утре. Пророчеството ще се сбъдне. Само защото не знаеш как да направиш нещо, не означава, че няма начин да се направи. Не те разбирам. Ричард се усмихна. Ще разбереш. Ще разбереш след няколко часа. Лорън погледна към долината. Тайничко се почеса по носа. Щом така казваш, Ричард? Сестра Вирна не се обади. Ричард все още се мъчеше да я научи да не спори с него, когато той каже нещо такова, с не особено ясен смисъл. Лорън, а онова пророчество, за портата е зимното слънце стоене, сигурен ли си, че се отнася за тази зима? Лорън кимна. И ако има агент, отворена кутия и кост от скрин, това ли са всички елементи, необходими, за да се отвори портата, да се разкъса вуалът? Лег ветрец развя косите на Лорън. Да. Но нали ми каза, че мрачният рал е мъртъв? Агент няма. Думите му прозвучаха повече като тревожен въпрос, отколкото като твърдение. Трябва ли агентът да е жив? Попита сестрата. Лорън премести тежестта си на другия крак. Ами, като цяло не, предполагам. Ако някак е извикан обратно в света на живите, макар да не виждам как може да стане това, но ако стане, ще бъде достатъчно. Ричард въздъхна мрачно. И тогава този дух агент може да направи всичко, което един жив агент би направил, така ли? В очите на Лорън се появи подозрение. Е, и да, и не. Нужен е още един елемент. Духът не може да изпълни физическите изисквания. Ще му трябва помощник. Искаш да кажеш, че духът не може да изпълни някои от необходимите задачи и ще има нужда от ръце, които да свършат работата в този свят. Да, с помощник духът може да направи онова, което е необходимо. Но как е възможно агентът да бъде призован на този свят? Не мога да си представя как може да стане това. Сестра Вирна погледна настрани. По-добре му кажи. Ричард вдигна ризата си и показа на Лорън белега. Мрачният рал ме прогори с ръката си, когато аз, без да искам, го извиках обратно в този свят. Каза ми, че е дошъл, за да разкъса вуала. Очите на Лорън станаха огромни. Гледаше ту сестра Вирна, ту Ричард. Ако мрачният рал е агент, както твърдиш, и намери някой, който да му помогне, тогава от унищожението ни дели само още един елемент – кръглата кост. Трябва да разберем дали се е здобил и с него. Ричард наметна пелерината на сбърза. Сестра Вирна, ще ми помогнеш ли? Какво искаш да направя? Когато за първи път ми каза как да се опитам да докосна своя хан, реших да се съсредоточа върху мисления образ на меча си. Тогава, този първи път, използвах фон, върху който да поставя меча. Беше нещо от онази магическа книга, за която ти говорих, книгата на преброените сенки. Когато се опитах да докосна своя хан, поставяйки меча на този фон, нещо се случи. По някакъв начин се озовах в Дахара, в Народния дворец, където се намират кутиите. Видях мрачния рал. Той също ме видя и ми каза нещо. Каза, че ме чака. Сестра Вирна повдигна вежда. Това повтори ли се някога отново? Не. Изплаши ме до смърт. Никога повече не използвах този фон. Мисля, че ако го направя сега, може би ще успея да видя какво става там. Тя скръсти ръце пред себе си. Никога не съм чувала подобно нещо. Но може да има някаква връзка с магията на Орден. Пък и няма да е първото нещо, с което ме изненадваш. Може да е истина, но може да някакъв твой страх или сън. Трябва да опитам отново. Ще седнеш ли с мен? Страхувам се, че сам няма да мога да се върна обратно. Разбира се, Ричард. Тя седна на земята и протегна ръка. Хайде, ще бъда с теб. Ричард се загърна плътно с пелерината на сбърза. Това нещо скрива моя хан. Може би ще успее да ме предпази от очите на мрачния рал.
Ричард се успокои, отпуснал ръце в дланите на сестра Вирна. Съсредоточи се върху мисления образ на меча, поставен на черен квадрат с бял кант, както първия път. Щом откри в себе си центъра на хармонията, усети, че нещо започва да става. Мечът, черният квадрат и белият кант започнаха да трептят, сякаш ги гледаше през нагорещен въздух, точно както първия път. Плътните очертания на меча постепенно започнаха да стават прозрачни и накрая изчезнаха. Фонът се разтопи. Ричард отново видя градината на живота в Народния дворец. Огледа картината пред себе си и на мястото на мъртвите тела, които бе видял преди, забеляза бели кости. Спомни си, че преди телата бяха проснати по ниските парапети, в храстите и по земята. Бяха много, доколкото си спомняше. Сега се бяха превърнали в скелети. Видя бялата, изкряща фигура на мрачния рал, но този път той не стоеше пред каменния алтар с трите кутии. Беше застанал край един кръг, запълнен с бял пясък. Предишния път този пясък го нямаше. В краката на мрачния рал бе коленичила жена, облечена с дълга кафява пола и бяла блуза. Тя се навеждаше над белия пясък. Ричард се промъкна по-наблизо. Жената чертаеше някакви линии в белия магьоснически пясък. Ричард позна някои от символите, които тя рисуваше. Мрачният рал беше рисувал същите, преди да отвори кутията. Ричард следеше бавните движения на ръката й, които изписваха заклинания. Кутрето на дясната й ръка липсваше. В центъра на кръга, в центъра на магьосническия пясък, беше поставен кръгъл предмет. Ричард се приближи още повече. Навсякъде върху кръглия предмет бяха издълбани зверове. Точно както бе казала прилатът. Прииска му се да изкрещи от ярост. В същия миг мрачният рал вдигна глава и се вгледа в очите му. По устните му бавно се разля усмивка. Ричард не знаеше дали той наистина го вижда или не, но нямаше да чака, за да се увери. С отчаяно усилие върна в съзнанието си образа на меча и в същото време успя да прогони черния фон. Отвори очи с вик. Гърдите му се издуваха. Сестра Вирна също отвори очи. Ричард, добре ли си? Остана там повече от час. Усетих, че се опитваш да се върнеш, така че също започнах да те дърпам навън. Какво стана? Какво видя? Цял час ли? Ричард още не бе възстановил дишането си. Видях мрачния рал. И костта на скрина. Имаше и една жена, която му помагаше да рисува заклинания в магьосническия пясък. Лоран се надвеси над рамото му. Може да е само визуализиране на страховете ти. Да не е било наистина. Лоран може би е прав, каза сестра Вирна и прехапа горната си устна, докато размишляваше. Как изглеждаше жената? Счуплива кестенява коса до раменете, може би не по-висока от теб. Беше се навела над пясъка и рисуваше, така че не видях очите й. Ричард потърка челото си с ръце. Ръката й. Липсваше кутрето на дясната й ръка. Лоран простена. Сестра Вирна затвори очи. Какво? Какво има? Сестра Одет, каза тя. Видял си сестра Одет. Лоран кимна в потвърждение на думите й. Тя изчезна преди 6 месеца, мислех, че е отишла да доведе ново момче. Проклятие, каза Ричард и скочи на крака. Лоран, тичай да намериш Дочайло. Кажи, че трябва да тръгваме веднага. Той отчаяно изскърца с зъби. Може би ако побързаше, времето щеше да му стигне. Звезда, звезда, звезда. Дочайло сякаш бе изпаднала в транс, докато Ричард я дърпаше напред. Стиснал меча в другата си ръка, той също бе в някакъв свой свят. Грамотевичната му ярост пасваше идеално на черните облаци горе. Заклинанията кръжаха около тях като глутница кучета около глиган, бяха разярени и настойчиви, но стояха на разстояние и търсеха пролука, през която да се промушат. От мрака се появиха ивици светлина, които започнаха да кръжат около тях, докато накрая се превърнаха в аура около Дочайло. Тя очевидно поглъщаше магията в себе си, както сестра Вирна му бе казала, че е правила и друг път. Двамата представляваха завършената връзка, която Лоран твърдеше, че била спомената в старите книги и която щяла да притежава силата да събори кулите. През вълните горещина и врящата мъгла Ричард видя първата кула. Продължи да дърпа Дочайло напред към блестящата черна стена, която чезнеше в тъмнината над тях. Когато се пъхнаха в сводестата врата, около тях се завихриха облаци от прах и мръсотия. Заклинанията се протягаха да ги хванат, но светлината им потъваше в Дочайло.
Ричард действаше, без да се замисля, без да знае какво го кара да се движи напред, без да се противи. Ако искаше да успее, ако искаше да спаси Калан, трябваше да се остави на онова нещо вътре в него да го води. Надяваше се, че ако наистина притежава дарбата, тя ще се довери на инстинкта му, както му бе казал Натан, и ще направи каквото е необходимо. Дочайло явно не забелязваше искрящия черен пясък в центъра на колата, върху който стояха. Сякаш бе потънала в някакво свое заклинание, в силата, преминала в нея от хората, които бяха построили кулите и бяха отнели земята на народа й. За сега тя изпълняваше всичко, което се изискваше от нея. Защитаваше Ричард. Дойде времето и той да изпълни своите задължения. Нещо го накара да вдигне високо ръката, в която държеше нейната. В другата вдигна меча си и го насочи право нагоре. Загуби се феростта на магията, която го облада. Почувства топлината и в центъра на спокойствието, който винаги намираше. Остави яростта да запълни празнотата. От меча избухна светкавица, която се изви като дъга в тъмата над тях, след което започна да се мята между стените на колата, като ги обливаше с течна светлина. Шумът беше оглушителен. Черните стени започнаха да се обливат в огън, докато цялата кула засия. Камъните се нажежиха до бяло. Ричард имаше чувството, че светкавицата преминава и през него. Тя го разтърси с силата си и излезе през меча. Помисли си, че това му помогна да издържи на стихията, която напираше вътре в него. Блестящи каскади от светлина се мятаха между стените и по пясъка. Всичко оживя. Черният пясък стана бял, както и стените, всичко пламтеше в пулсиращ огън и светлина. Изведнъж угасна. Светкавиците изчезнаха, огънят също. Шумът спря, настъпи тишина, която зазвънтя в ушите му. Полираният черен камък на кулата светеше с ослепителна белота. Дочайло все още не забелязваше нищо около себе си и Ричард я дръпна напред, за да довършат онова, за което бяха създадени. В бялата кула, докато държеше меча вдигнат високо горе, очакваше отново вълна от топлина и светлина. Но нищо подобно не се появи. Вместо това дойде тяхната противоположност, балансиращата ги сила. Появи се черна светкавица, празна чернота в светлината, която разтърси въздуха с такава сила, че сякаш можеше да отдели плът от кост. Както и при предишната светкавица, Ричард усети как мощта на силата изригва някъде дълбоко от същността му, сякаш самата му душа се откъсва от него. Виещата се ивица празна чернота обиколи стените и със страхотен трясък се вряза в тъмнината горе, оставяйки процеп тъмнина. Щом черната светкавица потъна в мрака отгоре, по белите стени запълзяха сенки и двамата сякаш започнаха да потъват във вечната нощ. Мракът докосна земята и се понесе към тях, попивайки в белия пясък, превръщайки го в черен. Ричард дори не си и помисли да се опита да избяга от всепоглъщащата тъмнина. Когато тя ги застигна, той се почувства така, сякаш двамата бяха захвърлени в ледена вода. Дочайло, затворила очи, потръпна при докосването. Ричард също го забеляза, но благодарение на магията, то му се стори като далечно усещане, което само подхранваше яростта. Сякаш целият свят потъна завинаги в непрогледната тъма. Светлината остана полузабравен, далечен спомен. Ричард усети как нещо прекъсва виещото се въже на черните светкавици, разкъсва ивицата празнота в света на живите. Невъобразимият шум изведнъж бе заменен от тишина. Чуваше собственото си тежко дишане. Чуваше тежкото дишане на Дочайло. От ледената празнота постепенно изплуваха светлина, живот и топлина. През сводестите врати, врязани в каменните стени, сега блестящо черни, някога бели, Ричард видя как през все по-изтъняващата мъгла се прокрадва светлина. Земята, допреди миг обгоряла и пуста, бе зелена и тучна. Все още хванати за ръце, двамата с Дочайло стояха на прага и гледаха как мъглата се вдига, за да се открие под нея свят, който никой не бе виждал хиляди години. Ръка за ръка двамата тръгнаха в хладния въздух, по тучните ливади, облени от слънчева светлина. Бурите и заклинанията ги нямаше. Тъмните облаци, в които се бяха вселили, също. Въздухът ухаеше на зеленина и свежест. Около тях всичко изглеждаше изпълнено с енергия за живот. Долината, разположена в подножието на синеещи в далечината планини, бе зелена и тучна. Тук там имаше дървета, скупчили се в малки горички, между тях се гонеха виещи се поточета. Плавните хълмове бяха отцветени в различни нюанси на зеленото.
Сега Ричард разбра защо Бакабан Майна толкова отчаяно искаха земята си обратно. Това бе място, което наистина изглеждаше като роден дом. Място на светлина и надежда, което не би могло да бъде изтръгнато от сърцата на хората дори за хиляди мрачни години. Не мястото им принадлежеше. Те принадлежаха на него. «Ти успя, Кахарин», каза Дочайло. «Ти върна нашия дом от мъглата». В далечината Ричард видя хора, онези, които заклинанията бяха уловили в капана си и които бяха бродили без посока незнайно колко време. Те продължаваха да се движат насам-натам безцелно, очевидно объркани от промяната. Трябваше да намери двама от тях, които познаваше. Сестра Вирна и Уорън препускаха в галоп към тях. С тях беше и Бони. Още преди да са спрели напълно, Ричард се метна на гърба й. Дочайло протегна ръка. Искаше да тръгне с него. Той я издърпа с неохота на седлото. «Ричард», каза Уорън. «Това е удивително. Как го направи?» «Нямам и най-малка представа, Уорън. Надявах се, че ти ще можеш да ми обясниш». Ричард пришпори Бони към мястото, където си спомняше, че срещна Чейс и Рейчел, когато прекосяваше долината първия път. Уорън и сестра Вирна го последваха. Не след дълго той ги откри на брега на един ручей. Чейс, обгърнал раменете на Рейчел, с обичайното си страховито изражение на лицето, изглеждаше объркан. Ричард приметна крак през седлото на Бони и скочи на земята. «Чейс, добре ли си?» «Ричард, какво става? Къде сме?» «Идвахме за теб. Не бива». Той се огледа. «Не бива да влизаш в долината. Зет има нужда от теб. Вуалът е разкъсан». «Знам». Ричард подаде юздата на сестра Вирна и бързо ги представи един на друг. «Моите приятели ще ти обяснят всичко». Той застана на коляно пред Рейчел. Тъмно кехлибареният камък на сълзите висеше на веришка около врата й, точно както си го спомняше от видението. «Рейчел, добре ли си? Как се чувстваш?» Тя го погледна. «Мястото беше чудесно, Ричард. Тук също не е лошо. Ще ти хареса. Рейчел, зет ли ти даде този камък?» Тя кимна. «Каза, че ти може да го поискаш. Затова да го пазя, докато дойдеш и си го вземеш. Затова съм тук, Рейчел. Ще ми го дадеш ли?» Тя се усмихна и наведе напред главица. Ричард разкопча веришката и взе камъка. Върху дланта си почувства неговата топлина и присъствието на Зет. Веришката беше къса за врата му. Той я върна на Рейчел, а камъка окачи на своя кожен ремък заедно с Агиел и драконовия зъб. С крайчеца на окото си забеляза в небето мъничка точица, която постепенно се оголемяваше. «Ричард», каза Уорън, «след онова, което току-що видях, имам предвид скулите, не се съмнявам, че наумиш ли си нещо, винаги го правиш. Но нямаш време да стигнеш там, където искаш. Ако утре не се окажеш на правилното място, светът ще свърши. Какво смяташ да предприемеш?» «Къде отиваме, съпруже мой?» попита Дочайло. «Ние никъде, Дочайло. Ти оставаш тук, при твоя народ. Съпруже». Погледна го подозрително Чейс и сбърчи чело. «Не съм и съпруг. Това просто е глупост, която си е втълпила». Ричард мярна оголемяващата се фигура високо в небето. «Чейс, нямам време да ти обяснявам. Сестра Вирна и Уорън ще ти разкажат всичко». Сестра Вирна пристъпи към него и го изгледа подозрително. «Какво смяташ да правиш? Уорън е прав, нямаш никакво време». Високо горе се разпериха червени криле и драконът започна да се спуска. Ричард откачи раницата от седлото на Бони и я метна на гърба си. Прегърна главата на кобилата си за довиждане. Взе и колчана и лъка си. С крайчеца на окото си продължаваше да следи спускането на дракона. «Ще имам време, сестро. А сега трябва да тръгвам». «Това пък какво означава? Как ще го направиш?» В последния миг, преди да докосне земята, драконът вдигна нагоре шията си и застана хоризонтално. С широко разперени криле се понесе към тях с невъобразима скорост, почти докосвайки земята. «Имам само една възможност да стигна на време. По въздуха?» «По въздуха!» Извикаха едновременно Уорън и сестра Вирна. Скарлет подскочи и изръмжа. Никой освен Ричард не я беше виждал. Огромните и криле убиха скоростта. Дрехите им се развяха от внезапно появилия се вятър. Тревата наоколо се наклони на една страна и прилепна до земята. Уорън, сестра Вирна и Дочайло отстъпиха назад поразени. Скарлет побърза да прибере крилата си. «Ричард,
каза сестра Вирна, ти имаш най-странните домашни любимци, които някога съм виждала. Червените дракони не са домашни любимци на никого, сестро. Скарлет е моя скъпа приятелка. Ричард направи няколко стъпки към огромния червен дракон, който блестеше на слънчевите лъчи. Скарлет пусна радостно сиво облаче дим. Ричард, много се радвам, че те виждам отново. След като ме извика толкова спешно, мисля, че отново си загазил. Както обикновено всъщност. Наистина съм загазил, приятелко. Ричард погали червените люспи по гърдите й. Липсваше ми, Скарлет. Добре, закусвала съм, можем да тръгваме, но докато летим, сигурно ще огладнея и тогава ще те изям с апетит, и то на чист въздух. Ричард се засмя. Как е малкото? Тя размаха гордо уши. Сега е на лов. Грегори вече не е толкова малък. Липсваш му. Той също би искал да те види. И аз ще се радвам да го видя. Но сега ужасно много бързам. Нямам почти никакво време. Ричард. Дочайло изтича към него. Тръгвам с теб. Аз трябва да бъда там, където е моят съпруг. Ричард се наведе към ухото на Скарлет, а тя наведе глава и го изгледа с жълтото си око. Пусни мъничко огън, Скарлет, просто така, за ефект, не я плаши много. Дочайло побягна с писък назад, когато един огнен език близна тревата пред краката й. Дочайло, твоят народ получи земята на дедите си. Трябва да останеш с него. Ти си тяхната жена дух. Имат нужда от теб. Имат нужда да ги ръководиш. Искам да те помоля само едно, пази кулите, които са в твоята земя. Не знам дали те могат да причинят някакви злини, но като кахарин заповядвам никой да не влиза в тях. Пази ги и се грижи за своя народ. Живейте в мир с другите народи, но продължавайте да се обучавате с оръжията си, за да можете да се защитавате сами. Дочайло направи една крачка напред. Малките пъстри парцалчета по молитвената ирокля се развяха от вятъра заедно с гъстата и черна коса. Ти си мъдър, кахарин, ще направя всичко, което каза, докато се върнеш при своята жена и при своя народ. Ричард, каза сестра Вирна, имаш ли представа къде е Калан? Фейдиндрил. Сигурно е отишла там. Събитията в пророчеството се развиват пред двореца на изповедниците. Сигурен съм, че тя е там. Дойде време да решаваш, Ричард. Къде ще отидеш? Той я изгледа продължително. Очите й не трепваха. Вдъхара. След като продължи да го гледа още миг, сестрата протегна ръце и го прегърна топло. Целуна го по бузата. А после... Ричард прокара пръсти през гъстата си коса. Ще намеря начин да предотвратя онова, което ще се случи в Дъхара, а след това ще бързам към Ейдиндрил, за да стигна, преди да е станало прекалено късно. Пази се, приятелко. Тя кимна. Двамата с Оран ще се погрижим за хората, които ти освободи от заклинанията. Те ще имат нужда от помощ. Аз съм сестра на светлината от около 200 години. Всичко, което някога съм искала, е било да помагам на онези, които имат нужда от помощ. Но на теб е имало кой да помогне. Нямах право да те вземам, нито теб, нито другите момчета. Ще ми се да компенсирам, доколкото мога, грешките си. Оран прегърна Ричард. Благодаря ти, Ричард. За всичко. Надявам се, че ще се видим отново. Ричард му намигна. Постарай се да не си намираш приключения. Идвам с теб, каза Чейз. Не, Ричард изтри лице с опакото на ръката си. Прибери се вкъщи, Чейз. Заведи Рейчел при новата й майка, при нейните братя и сестри. Ема сигурно е ужасно притеснена, не те е виждала от години. Върви вкъщи при семейството си. Аз също скоро ще се върна, Ричард се обърна към сестра Вирна. Трябва да направим нещо с онези шест сестри. Те са тръгнали към западната земя. Там хората нямат никаква защита срещу магиите. Там тези сестри ще бъдат като ястреби в кокошарник. Мисля, че пътуването ще им отнеме известно време. За тях не се тревожи, Ричард. Добре. Калан иска сватбата ни да е в селото на калните. След това може би ще ми трябва помощ, за да мога да се справя с онези шестте. Говори с Натанисан. Трябва да решим какво ще правим с тях. Внимавай. Каза Оран, застанал достолепно с ръце в противоположните ръкави на робата си. Имам предвид не само за себе си. Не забравяй нещата, които ти казахме Натаняс. Не забравяй, че оцеляването на всички зависи от онова, което ще направиш с камъка на сълзите. Но мисля, че е дошъл моментът да направиш своя избор.
Ще направя всичко, което е по силите ми. Скарлет наведе глава, за да може Ричард да се качи на раменете й. Към Дахара, приятелко. Връщаме се там. След като изпусна един огнен език, Скарлет се издигна в небето. 68 глава. В сумръка преди зазоряване Ричард видя в далечината зелена светлина, която се издигаше над двореца през стъкления покрив на градината на живота. Той знаеше едно единствено място, от което можеше да строи такава зелена светлина. Отвъдния свят. Леденият вятър се блъскаше в лицето му и развяваше краищата на дрехите му, докато Скарлет ритмично движеше огромните си криле. Тя беше положила неимоверни усилия, за да стигне по-бързо до Дъхара. Драконът разбра опасността, която грози хората заради пазителя. Отвъдният свят щеше да погълне и нея самата. Освен това тя мразеше мрачния рал. Той беше откраднал яйцето й, за да я превърне в свой роб. Когато започна да се спуска, Скарлет се обърна назад към него. «Ще имаш достатъчно време, Ричард. Все още можем да успеем да стигнем на време в Айдиндрил. Сега едва се зазорява. Знаех, че ще успееш, Скарлет, а сега ще имаш малко време за почивка». Скарлет свърна наляво и се спусна към двора, където бяха идвали и преди. Мястото бе достатъчно голямо, за да може да побере дракон с нейните размери и дори да остане свободно пространство. Дворецът се приближаваше към тях с ужасяваща скорост. Изведнъж от тъмнината под тях изникна светкавица, която прелетя току до главите им и остави пред очите им ослепителна жълта следа. Преди Ричард да осъзнае какво става, се появи втора. Скарлет изрева от болка и се наклони наляво. Спуснаха се към земята по гигантска спирала. Ричард се опитваше да запази равновесие върху гърба на дракона. Долу мярна фигурата на жена, от чието пръсти излитаха светкавиците. Скарлет отново изрева от болка. Ричард виждаше жената само когато светкавиците я осветяваха в мрака. Скарлет измина последните метри почти без да може да управлява полета си. Ричард вече знаеше, че следващата светкавица ще я довърши. Обърна лъка пред себе си и изтегли през рамо една стрела. Скарлет, хвърли огън, за да мога да я видя. Докато Ричард опъваше до бузата си тетивата, Скарлет изрева от болка и гняв. В червената светлина той видя жената с вдигнати ръце. Този път светкавицата не ги улучи. Преди да успее да извика мишената, Скарлет политна и Ричард изгуби жената от погледа си. Скарлет, внимавай! Изкрещя и той. Тя замахна с дясното си крило и възстанови равновесието. В същия миг отляво профуча друга светкавица, но пак не ги улучи. Земята се приближаваше с светкавична бързина. В трепкащата червена светлина на драконовия огън Ричард видя как жената отново издига ръце. Той опъна тетивата, опитвайки да се движи с ритъма на Скарлет. Преди жената отново да се изгуби от погледа му, призова мишената. В мига, в който го направи, стрелата вече летеше. Зави! Скарлет замахна с дясното си крило и преди да ги застигне следващата светкавица, те се отместиха в страни. Секунда след това светкавицата бе прерязана като с нож. Изведнъж всичко потъна в непрогледна тъмнина. Стрелата беше намерила целта си. Пазителят бе прибрал сестра Одет при себе си. Те се приземиха с тежък удар. Ричард се подхлъзна на гърба и се свлече на земята. Веднага скочи на крака и разтърси глава. Скарлет, лошо ли си ранена? Как си? Върви. Изръмжа тя с дълбокия си глас. Бързай, намери го, преди да е погълнал всички ни. Ричард я погледна. Ще се върна. Дръж се. Той изтегли меча и стисна здраво дръжката му. Нямаше нужда да призовава гнева, беше го обзел още преди да посегне към ножницата. Тичаше ослепял от ярост към вратата, скрита между огромните колони. От мрака точно срещу него изскочиха неколци на войници. Острието на меча просветна на светлината на факлите, които горяха в коридора. Ричард започна своя танц с духовете. Мечът му се движеше като въздух между войниците. Първият беше разсечен на две почти равни половини. Всяка следваща атака срещаше звънтящата стомана на меча. За няколко минути подът се покри с лакви кръв и паднали в тях войници. Около 50 на брой. Добро посрещане след толкова време. Той си припомни как армията на Дъхара му се заклева вечна вярност, когато беше тук предишния път. В деня, когато уби мрачния рал. Може би те просто не го бяха познали. Тръгна по коридора, водещ към градината на живота. Повечето от факлите, забити по стените, бяха угаснали. Нямаше никакви хора.
По една извита стълба в страни към него изведнъж се спуснаха шест морещици, всяка в червена кожена туника и сагиел в ръката. През замъгленото си от гняв съзнание той си спомни, че не може да използва меча срещу тях, защото така могат да го ловят в капана на собствената му магия. Беше бесен. Трябваше да стигне до мрачния рал. Нямаше никакво намерение да се занимава с тези отвратителни жени. Ричард неохотно прибра меча в ножницата и извади ножа си. Дена му беше казала веднъж, че ако вместо меча е използвал ножа си, тя е нямало да го хване. Нямаше да може да им избяга. Трябваше да ги убие. Една русокоса жена, най-едрата, простря напред ръце, когато той тръгна към тях. Господар Юрал, не. Другите пет спряха зад нея. Ричард замахна, но тя избегна удара му. Господар Юрал, спри. Тук сме, за да ти помогнем. Макар да бе прибрал меча в ножницата, не му липсваше ярост. Ако искаше да спаси Калан, трябваше по-напред да се справи с мрачния рал. Ще ми помагате в отвъдния свят, много скоро ще бъдете там. Не, господар Юрал, аз съм Кара. Тук сме, за да ти помогнем. Не минавай по този коридор. Не е безопасен. Ричард дишаше тежко, стиснал ножа в ръката си. Не ти вярвам, искаш да ме плениш. Много добре знам какво правят морещиците с пленниците си. Познавах Дена, твоята господарка, ти носиш нейния агел. Морещиците вече не измъчват своите пленници. Ти ни освободи. Ние никога не бихме наранили освободителя си. Ние те уважаваме. Когато си тръгвах от тук, наредих на войниците да изгорят вашите ужасни дрехи и да ви дадат нови. Наредих да вземат и агелите ви. Ако толкова ме уважавате, защо не сте изпълнили заповедите ми? По устните й се разля хитра усмивка. Повдигна вежда над синьото си око. Защото не можеш да ни освободиш, за да ни заробиш отново с живот, който ти ни избереш. Ние сме свободни да избираме сами. Ти го направи възможно. Ние избрахме да се бием в защита на нашия господар Рал. Ние сме дали клетва да умрем за теб, ако е необходимо. Дори дворцовата стража не смее да се изпречи на пътя ни. Ние изпълняваме заповедите единствено на господар Рал. Тогава ви заповядвам да ме оставите на мира. Съжалявам, господар Рал, но не можем да изпълним такава заповед. Ричард не знаеше дали да им вярва. Това можеше да бъде капан. Аз съм тук, за да спра мрачния рал. Трябва да стигна до градината на живота. Ако не се махнете от пътя ми, ще ви убия. Знаем къде отиваш, каза Кара. Ние ще те заведем. Но не по този път, той не е сигурен. Не целият дворец е в наши ръце. Тази част е под управата на метежниците. Дворцовата стража би загубила 1000 мъже, за да дойде до тук. Ние ги убедихме, че можем да се справим, че така рискът за теб ще е по-малък. Те се съгласиха единствено поради тази причина. Ричард гледаше жените. Не ви вярвам. И не мога да рискувам. Може да ме лъжете. А става въпрос за нещо изключително важно. Ако се опитате да ме спрете, ще ви убия. Ако тръгнеш от тук, господарю, със сигурност ще умреш. Разреши ми да ти прошепна едно тайно съобщение. Кара даде своя агиел на жената зад нея. Можеш да насочиш ножа си срещу мен. Аз нямам оръжие. Ричард сграбчи косата и в юмрук и допря острието до шията й. Достатъчно бе жената само леко да потръпне и острието щеше да потъне в плътта й. Кара приближи уста до ухото му. Ние сме тук, за да ти помогнем, господар Юрал, прошепна тя. Вярно е. Като крастава жаба. Ричард настръхна. Къде си чула тези думи? Знаеш ли какво означават? Командващият генерал Тримак ми каза, че това е кодирано съобщение от първия магиосник Зорандер, от което ще разбереш, че сме на твоя страна. Каза ми да го предам само на теб. Кой е командващият генерал Тримак? Той стои начело на дворцовата стража, която е изцяло на твоя страна. Стоманеният обръч около господар Рал. Магиосникът Зорандер нареди на генерала да пази градината на живота с цената на всичко. Преди 2 дни дойде една магическа жена. Уби около 300 мъже в градината на живота. Опитахме се да я спрем, но без особен успех. Нашата магия е безсилна срещу нея. Проследихме я и наблюдавахме от балконите на третия етаж на двореца. Видяхме как тя изпрати светкавиците в небето и как след това умря. Знаем, че това може да направи само истинският господар Рал. Моля те, господар Рал, в градината на живота стават ужасни неща. Нека те заведем до там, за да можем да спрем духовете на злото.
Ричард нямаше повече време за губене. Все пак те знаеха паролата на Зет. Трябваше да им се довери. Добре, да вървим. Всяка секунда е ценна. Жените се намръщиха. Кара взе Агиела си и го сграбчи за рукава на ризата. Друга от морещиците го стисна за другия рукав. Двете го повлякоха напред. Кара му прошепна, че трябва да се движат възможно най-безшумно. Другите четири тичаха пред тях и оглеждаха пътя. Когато чуха стъпки на войници, те го прилепиха до стената и притиснаха пръсти до устните му. Кратко изсвирване и отново тръгнаха напред. Когато се изкачиха на площадката, видяха тялото на една от четирите морещици, разсечено на две с меч. Край нея лежаха окървавените трупове на осмина войници от армията на Дъхара. Ричард познаваше смъртта, причинена от Агиел. В дъното на коридора една от жените в червени туники им посочи мълчаливо на къде да тръгнат. Кара го поведе към ъгъла, зад който имаше друга стълба. Така, както го влачеха насам натам по коридорите, Ричард се чувстваше като кош с пране. Едва успяваше да ги настига. Загуби ориентация в лабиринта от стълбища и коридори. Тук там през прозорците на някои от стаите мярваше слънцето и разбра, че денят е дошъл. Беше почти капнал, когато стигнаха до коридор, който му беше познат. Стотици мъже в ризници и блестящи метални нагръдници паднаха на едно коляно, когато го видяха да влиза. Всеки удари си умрук в гърдите си за поздрав. Когато се изправиха, един от тях тръгна към него. Господар Юрал, аз съм командващият генерал Тримак. Намираме се близо до градината на живота. Ще те заведа там. Знам пътя. Господар Юрал, трябва да побързаш. Отстъпниците подготвят атака. Не съм сигурен, че ще удържим позициите си, но ще се бием до последния човек, докато си вътре. Благодаря, генерале. Постарайте се да ги задържите, докато прати онова копеле мрачни ерал обратно в отвъдния свят. Генералът го поздрави с умрук върху сърцето. Ричард тръгна по познатите коридори от полиран мрамор. Скоро се озова пред огромната позлатена врата на градината на живота. Побеснял от гняв, се втурна вътре. Слънцето вече беше изгряло. Първите му лъчи галеха върховете на дърветата в градината. Ричард тръгна по алеята по край ниските, обрасли в растителност, стени и излезе на една поляна. В средата на градината имаше кръг, запълнен с бял пясък. В центъра му бе поставена кръглата кост на скрина. Около нея върху пясъка бяха изрисувани символи. Отвъд пясъчния кръг се намираше алтарът с трите кутии, портата към друг свят. Всяка от тях бе повече от черна, сякаш всяка можеше да попие в себе си цялата светлина, изпълваща помещението. От отворената кутия струеше зелена светлина, която излизаше през стъкления покрив и се врязваше в небето. Мрачният рал бе започнал да отваря портата. Около зеленото сияние танцуваха сини, жълти и червени искри. Ричард усети погледа на мрачния рал върху себе си. Видя изкрящо белия му силует. Стигна до кръга с магьоснически пясък и спря пред него. Устните на мрачния рал се разтегнаха в тънка усмивка. Добре дошъл, сине, гласът му прозвуча повече като съсък. Ричард усети как белегът на гърдите му се нажежава. Не обърна внимание на болката. Сините очи на мрачния рал се впиха в камъка на сълзите, който висеше на врата на Ричард. Погледите на двамата се срещнаха. Създал съм велик магьосник. Голяма е радостта ни, че ще се присъединиш към нас, Ричард. Ричард не каза нищо. В яростта и гнева си потърси центъра на своето равновесие. Ние можем да ти предложим онова, което никой друг не би могъл. Дори самият Създател. Ние сме по-велики от него. Ще се радваме, ако се присъединиш към нас. Какво си мислиш, че ми предлагаш? Мрачният рал повдигна изящните си ръце нагоре. Безсмъртие. Ричард беше прекалено разгневен, за да се засмее. Няма ли най-после да разбереш, че не вярвам на нито дума от онова, което казваш? Само защото някои от сестрите са ти наговорили купища лъжи, напълно лишени от смисъл. Ние сме пазителите на отвъдния свят. Ние контролираме живота и смъртта. Имаме голяма власт, особено над онези, които притежават магията. Можем да бъдем господари на света на живите. Вече щях да съм, ако ти не се беше намесил. Не ме интересува. Имаш ли друго предложение? Жестоката усмивка на мрачния рал се разшири. Той повдигна вежди. О, да, сине мой, разбира се. Той протегна ръце над пясъчния кръг. Появи се трепкаща светлина, която оформи коленичил силует.
силует, който Ричард познаваше. Калан. Беше паднала на колене, облечена в бялата си изповедническа рокля. Косите й бяха отрязани съвсем късо, точно както във видението в кулата. От затворените й очи капеха сълзи. Тя шепнеше името му и непрекъснато повтаряше колко го обича. Сърцето на Ричард щеше да се пръсне. Драконът ти е ранен, Ричард. Скарлет не може да те отведе до един дрил, времето ти изтича. Нищо друго не ти остава, освен да ни молиш за помощ. Каква помощ? По устните на мрачния рал се появи характерната за един рал усмивка. Казах ти, че имаме власт над живите и мъртвите. Днес след обед, пред очите на всички, твоето видение ще се сбъдне. Той отново простря ръце. Ричард видя как над главата на Калан се издига брадва и след удара плисва фонтан от кръв. Разтрепери се. Калан падна настрани. Кръвта течеше върху пясъка, върху бялата рокля, върху обезобразеното тяло. Не е. Изкрещя Ричард със свити юмруци. Не. Мрачният рал протегна ръка над тялото и той изчезна сред искрящите песъчинки. Както вече ти казах, това видение ще се сбъдне днес. Ако се присъединиш към нас, можем да предложим безсмъртие не само на теб, а и на нея. Ричард не можеше да стои на крака. Свлече се на пода. Скарлет беше ранена. Нямаше да може да прелети разстоянието до Елдиндрил. Днес беше денят на зимното слънцестоене. Днес Калан щеше да умре. А той нямаше да може с нищо да й помогне. Светът свършваше за него. Пророчеството беше истина. Ако приемеше предложението да я спаси от смърт, щеше да дойде краят на живота за всички останали. Мислеше за Чейси, за Рейчел, която щеше да види за пръв път своята нова майка. За щастието, което я чакаше в този живот, за любовта на хората около нея. После се замисли и за своя собствен живот, за своите родители, за щастливите времена, дори и за миговете, когато не се бе чувствал толкова щастлив. Мислеше и за времето, прекарано с Калан, и за радостта от това да бъде влюбен в нея, за всички хора, които имат право да изпитат подобно щастие и които могат да го изпитат за в бъдеще. Ако има бъдеще, ще можете да вървите ръка за вечни времена, Ричард, за винаги. Очите на Ричард се вдигнаха от белия пясък. Ръка за ръка сред пепелищата на смъртта. Завинаги. Какво ли би причинил на Калан, на любовта и към него, ако й предложи подобна егоистична съдба? Тя щеше да бъде ужасена. И всеки път, когато го погледнеше, щеше да вижда в очите му чудовище. Завинаги. Щеше да живее завинаги с нейното отвращение, не с нейната любов. По този начин, опитвайки се да я спаси, щеше да унищожи не само всички останали, но и нейното сърце. Цената бе прекалено висока дори за любовта му към нея. Но това щеше да сложи край на неговия живот, на любовта му. Ричард бе обладан от ярост и спокойствие едновременно. Взираше се в искрящите очи на злото. Ти ще отровиш любовта ни с покварата на твоята омраза. Ти дори не познаваш смисъла на любовта. В гърдите му се надигаше буря, неговата цена щеше да бъде отмъщението. Ричард вдигна в ръка камъка на сълзите. Мрачният рал залитна назад. Ричард, помисли какво правиш. Ти ще си платиш за всичко. Ричард извади шепа от черния магиоснически пясък от джоба си и го хвърли в центъра на белия пясък. Мрачният рал протегна ръка към него. Не дай, глупако. Белият пясък започна да се гърчи като жив, все едно изпитваше болка. Символите, начертани върху него, се разкривиха. Земята се разтърси. Отвориха се димящи пукнатини. Разнесе се оглушителен гръм и всичко потъна в ослепителна светлина. Магиосническият пясък се разтопи и се превърна в син огън. Въздухът се разтресе. Мрачният рал размаха юмруци във въздуха. Не. Главата му клюмна, когато видя, че Ричард се приближава бавно с камъка на сълзите в юмрука си. Ричард спря, болката в гърдите му беше толкова силна, че едва дишаше. Всяка следваща стъпка увеличаваше силата на страданието му. Тялото му гореше, нещо вътре в костите му вреше, но в центъра на спокойствието, в центъра на бурята от ярост, той успя да преодолее болката. Вдигна камъка на сълзите над главата си. Стискаше кожения ремък в ръце, камъкът беше точно пред лицето на мрачния рал, който се дръпна назад. Това ще те отнесе в най-дълбоките бездни на смъртта. Завинаги. Ричард пристъпи още по-близо. На колене. Бялата фигура се свлече на земята. Святкащите очи не се отдаляха от камъка.
Ричард държеше кожения ремък над главата на духа на своя баща. Зад него мярна олтара с кутиите. Отворената беше в средата, от нея продължаваше да строи зелена светлина. Ричард си припомни думите на Ан, Натан и Уорън. Те му бяха казали, че ако използва камъка за свои егоистични цели, подтикван от омраза, ще разкъса вуала. Повече от всичко на света му се искаше да изпрати мрачния рал в дълбините на отвъдния свят, да го накаже за винаги, за всичко. Но така само щеше да причини онова, което бе решил, че не си струва. Още повече, че сам бе причината за него. Нямаше значение, че не го бе направил нарочно. Животът не беше честен, той просто съществуваше. Ако човек случайно настъпи отровна змия, тя го ухапва. Намеренията тук са без значение. Ричард окачи камъка обратно на шията си. Мрачният рал се изправи в паника. Ричард, ти не знаеш какво говориш. Накажи ме. Окачи камъка на шията ми. Отмъсти ми. Ричард извърна глава към центъра на градината на живота и вдигна ръка. Кръглата кост на скрина се издигна във въздуха и се намести в ръката му. Магията му го пазеше. Вдигна костта високо горе. Вхватката на яростта, вхватката на спокойствието предизвика силата. Тя изригна от дланта му. Светкавица, жълта и нажежена, се вряза в мрачния рал. Светкавица, черна и ледена, се вряза в мрачния рал. Двете се увиха една в друга в неудържимата ярост на скрина. Стаята потъна в непрогледна тъмнина, а когато на нейно място всичко потъна в светлина, двойната светкавица и мрачният рал ги нямаше. Костта на скрина бе студена в ръката му. Зелената светлина от кутията стана още по-ярка, въздухът в стаята затрептя. Ричард свали камъка на сълзите от врата си. Той стана черен в дланта му. Простря ръка напред. Камъкът полетя към зелената светлина, за миг остана да се носи свободно във въздуха, въртейки се в светлия сноп. Миг по-късно зелената светлина избледня и камъкът започна да пада към кутията и да променя цвета си, стана прозрачен, докато накрая се стопи. Светлината угасна, градината на живота потъна в тишина. Ричард вдигна костта на скрина в ръката си и двойната светкавица се появи още веднъж, насочвайки се с гръм и трясък някъде пред него. Наоколо се разхвърчаха искри от горещо бяла и ледено студена светлина. Когато всичко свърши, тишината още веднъж отекна в ушите му. Трите кутии стояха върху алтара. Бяха затворени. Ричард знаеше, че не могат да бъдат отворени отново без книгата, а тя съществуваше единствено в главата му. Кутиите на орден и портата, която те представляваха, щяха да останат затворени за вечни времена. Чу се металическо прещракване. Той усети как нещо се плъзва по врата му и пада в краката му. Сведе поглед и видя яката, Радахан, на земята. Беше се освободил от нея. Нямаше представа как, но го бе направил. Всичко свърши. За него всичко свърши. Днес Калан щеше да умре. Изведнъж се впусна в луд бяг. Денят все още не бе свършил. Щом се показа от вратата на градината на живота, петте морещици го наобиколиха. Не им обърна никакво внимание. В задния коридор го чакаше генерал Тримак, мръсен и окъсен, заедно с още стотина войници в същото състояние. Повечето бяха омазани с кръв. През шумотевицата отзвън на оръжие мъжете, докъдето поглед стигаше, паднаха на коляно и го поздравиха с ръка до сърцето. Генерал Тримак се изправи на крака. Щом направи три крачки напред, кара се изпречи на пътя му и застана пред Ричард. Махай се от пътя ми, жено. Кара не помръдна. Никой няма да пипне с пръст, господар Рал. Аз съм негова защита и... Престанете и двамата. Кара се отпусна и отстъпи в страни. Генерал Тримак сграбчи Ричард за раменете. Господар Рал, ти успя. Отне ти доста време, но успя. Какво? Как така ми е отнело доста време? Генералът повдигна вежди. Ти бе вътре почти цял ден. Ричард се вцепени. Не може да бъде. С часове се бихме яростно, но те ни притискаха все повече. Бяха значително по-многобройни. Около 15 към 1. Тогава ти изпрати светкавицата. Никога през живота си не бях виждал подобно нещо. Магиосникът Зорандер ми каза, че дворецът представлява мощно заклинание, обвиващо цялото плато. Заклинание, което осигурява сила и защита на господар Рал. Никога не бих повярвал, ако не го бях видял със собствените си очи. Целият дворец оживя от светкавици. Пронизваха буквално всичко.
Всеки от онези проклети генерали, които следваха заповедите на мрачния ерал, бе покосен от светкавицата. Както и техните войници. Онези, които сложиха оръжие и преминаха на наша страна, останаха невредими. Ричард не знаеше какво да каже. Радвам се, генерале, макар да не съм сигурен какъв е моят дял във всичко това. През цялото време бях вътре и въпреки това не разбрах как стана. Ние сме стомана срещу стомана и действаме според задълженията си. Ти пое своята част, магия срещу магия. Ти си истинският господар Рал. Всички се гордеем с теб. Генерал Тримак потупа Ричард по рамото. Каквото и да си сторил, направи верния избор. Ричард допря пръсти до челото си и се опита да мисли. Колко е часът? Както вече ти казах, беше вътре почти цял ден, докато ние тук се сражавахме. Вече е късен следобед. Ричард се сепна. Трябва да тръгвам. Без повече приказки той хукна да бяга. Всички се втурнаха след него. Не след дълго се загуби в огромния лабиринт. Спря и се обърна към Кара, която го следваше по петите. Накъде? Къде искаш да отидеш, господар Рал? Там, откъдето дойдох. Кажи ми най-бързия начин. Последвай ни, господар Рал. Ричард хукна след петте морещици. Зад него се чуваше тропотът на много крака, сякаш цялата останала армия на двореца го следваше. Дрънчаха оръжия и ризници. Покрай него бързо изчезваха колони, арки, стълбища, площадки, площади за отдавания. Прелитаха през коридори и слизаха по стълби. Ричард едва си поемаше дъх, когато близо час по-късно излезе през огромната порта между колоните и се озова на чист въздух. Войниците и морещиците се изсипаха след него. Той продължи надолу, прескачайки по четири стъпала наведнъж. Скарлет лежеше на една страна в снега. Лъскавите и червени люспи се повдигаха в такт с тежкото й дишане. Скарлет, ти си още жива? Ричард я погали по муцуната. Толкова се тревожех за теб. Ричард, както виждам, и този път си оцелял. Сигурно не е било чак толкова трудно, колкото си мислеше. Тя се опита да му се усмихне по-драконски. Съжалявам, приятелю, но не мога да летя. Крилото ми е ранено. Опитах, но не се получава, не мога да се повдигна от земята. Ричард видя сълзи в жълтото й око. Разбирам те, приятелко, ти ме доведе до тук. Спаси света на живите. Ти си героиня, много по-благородна от всички в неговата история. Дали ще се оправиш? Ще можеш ли да летиш отново? Тя леко кимна. Пак ще летя. Но след не по-рано от месец. Ще трябва да се лекувам. Не е толкова страшно, колкото изглежда. Ричард се обърна към войниците. Скарлет е моя приятелка. Тя спаси всички нас. Искам да й носите храна. И всичко, от каквото се нуждае, за да оздравее. Защитавайте я, както бихте защитавали мен. И юмруците отново удариха сърцата. Ричард стисна ръката на генерал Тримак. Трябва ми кон, силен кон, веднага. Трябва да стигна до Ейдиндрил. Генералът се обърна. Доведете веднага най-добрия кон. Също и карта на пътя до Ейдиндрил за господар Рал. Няколко от мъжете се втурнаха да изпълняват нарежданията на генерала. Ричард се обърна към червения дракон. Толкова съжалявам, че страдаш, Скарлет. Раните ми не са толкова болезнени. Я виж какво има и там, отзад. Тя му посочи нещо с глава. Той проследи движението и с поглед и с изненада установи, че в една извивка на опашката й се е изгушило яйце. Голямото жълто око го погледна. Току-що родих. Затова съм толкова отпаднала. И без това трябва да остана на земята за известно време. Тя обля яйцето с огън. След това нежно го погали с крило. Ричард я наблюдаваше и си мислеше за красотата на живота, за това колко е щастлив, че той ще продължи за всички същества по земята. Но в главата му непрекъснато изплуваше образът на падащата брадва. Не можеше да преодолее ужаса от тази картина. Ръцете му затрепериха. Може би точно в този момент. Почувства как се задушава. Към него се приближиха тичешком няколко войници. Един от тях протегна карта и му показа с пръст. Тук, господар Рал, това е Ейдиндрил. Най-краткият път е от тук. Но ще ти трябват няколко седмици. Ричард сгъна картата. Един войник дърпаше след себе си кон. Ричард взе раницата си, лъка и колчана от гърба на Скарлет. Генерал Тримак хвана юздите на мускулестия кон, докато Ричард бързо закачи нещата си на седлото. В раницата има храна. Кога ще се върнеш, господар Рал?
В главата на Ричард всичко беше като в мъгла. Единственото ясно нещо беше брадвата, проблясваща във въздуха. Той се метна на седлото. Не знам, когато мога. Продължавайте по същия начин, докато се върна. Продължавайте да охранявате градината на живота. Не пускайте никого в нея. Щастливо завръщане, господар Юрал. Нашите сърца са с теб. Юмруците удариха сърцата. Ричард пришпори коня и препусна през широко отворената за него порта. 69 глава. Ричард изруга, когато конят се отпусна мъртъв под него. Претърколи се в снега, изправи се и започна да събира нещата си от седлото на безжизненото животно. Заболя го, то беше дало всичко от себе си. Отдавна беше загубил сметка на конете, които издъхнаха под него. Някои просто спираха и отказваха да направят и една крачка повече. Други вървяха, докато паднат, а трети правеха всичко, което можеха, докато сърцата им се пръснеха. Ричард знаеше, че ги измъчва до смърт, но не можеше да си позволи да язди по-бавно. Когато поредният кон умираше, той вадеше от златните монети и купуваше друг. Самият той бе изтощен до смърт. Почти не ядеше и нямаше никакво време за сън. Но в планината нямаше как да намери кон и трябваше да продължи пеш. Преметна раницата и лъка си през рамо и тръгна. Беше напуснал Дъхара преди две седмици и знаеше, че вече е близо до Елдиндрил. Зимното слънце стое не бе минало, но сега това не му изглеждаше толкова важно. Беше тръгнал да търси Калан. Струваше му се, че ако бърза достатъчно, ще я спаси, че ако направи всичко възможно, ще накара времето да го изчака. Не можеше да приеме, че е вече късно. Изкачи се на върха на един стръмен хълм и пое въздух с последни усилия. В далечината видя Елдиндрил и сивите стени на магиосническата кула. Събра сили и отново тръгна в снега. Улиците бяха пълни стълпи от хора, които бързаха в студения следобед. Ричард минаваше покрай тях, без дори да ги забележи. После осъзна, че всички го гледат заради меча на истината и се загърна плътно с пелерината на сбърза. Изведнъж пред очите му се изпречи града, от която висеше нещо. Един опърпан ловец на соколи стоеше отстрани и крещеше към тълпата, за да привлече вниманието й. Ричард осъзна думите му в последния момент. Коса на изповедник. Елате да видите косата на майката изповедник, отрязана от собствената й глава. Не пропускайте да я видите. Покажете на децата си косата на последната майка изповедник. Едва сега Ричард разбра, че странното нещо на градата е коса, дълга коса. Косата на Калан. Разбута тълпата, грабна я и я натъпка в ризата си. Мъжът се опита да се бие с него, но Ричард го залепи с един удар за стената отзад. Сграбчи в юмрук ризата му и го вдигна във въздуха. Откъде си взел това? От съвета. Те я продават. Продават я, след като я отрязаха от главата й. Тя си е моя. Продавачът се разкрещя за помощ. Крадец. Крадец. Щом тълпата се втурна на помощ, мечът излезе от ножницата. Хората се разпръснаха. Ловецът предпочете да спаси живота си и също изчезна като дим. Гневът на Ричард започна да се надига в него, трябваше да продължи пътя си към двореца на изповедниците. Кой знае защо си спомни разказа на Калан за една от жените в двореца, готвачката. Но как ли се казваше тя? Нещо като Сандерхолд. Точно така. Госпожа Сандерхолд. От някъде му замириса на храна и той тръгна по следата, която го отведе до вратата на кухнята. Цяла орда готвачки, които се потяха над тенджерите и тиганите, вдигнаха очи към него и го погледнаха с любопитство. Сандерхолд, извика той. Търси госпожа Сандерхолд, къде е тя? Някой нервно му посочи към коридора. Изкачи се по стълба, прескачайки по няколко стъпала наведнъж и затича по дългия коридор. Пред него се появи една жена. Какво става? Кой ме търси? Аз, каза Ричард. Тя го изгледа изпод вежди. Какво мога да направя за теб, млади човече? Каза му с дрезгав, измъчен глас. Не искаше в гласа му да звучи заплаха, но явно не можа да постигне голям успех. Къде е Калан? Къде да я намеря? Лицето й стана бяло като престилката й. Ти сигурно си Ричард. Тя ми разказа за теб. Изглеждаш точно така, както те описа. Да, къде е тя? Госпожа Сандерхолд преглътна. Съжалявам, Ричард, въздъхна тя, съветът я осъди на смърт. Присъдата беше изпълнена в деня на зимното слънцестоене. Ричард стоеше пред дребничката жена и не можеше да повярва, че двамата говорят за един и същи човек. Мисля,
че нещо не си разбрала, каза той, аз търся майката изповедник, Каланамнел. Сигурно ми говориш за друг човек. Моята Калан не може да умре. Дойдох възможно най-бързо, кълна се, че направих всичко възможно и невъзможно. От очите на госпожа Сандерхолд потекоха сълзи. Тя бавно поклати глава. После сложи превързаната си ръка върху рамото му. Ела, Ричард, блед си като платно, нека да ти дам малко топла супа. Ричард вдигна от земята раницата, лъка и колчана си. Съветът я осъдил на смърт, така ли? Тя кимна. Успя да избяга, но я хванаха. Съветът потвърди присъдата и я обезглавиха публично. Всички съветници стояха и се усмихваха, докато тълпата ликуваше. Може би тя все пак е успяла да се спаси. Тя е изключително находчива жена. Аз бях там, каза тя с пречупен глас и по лицето й отново потекоха сълзи. Моля те, не ме мъчи, не ме карай да го преживявам отново. Аз познавам Калан от деня на нейното раждане. Обичах я като собствена дъщеря. Може би имаше някакъв начин да върне времето назад. Трябваше да има. Не, беше пристигнал много късно. Калан беше мъртва. Той я остави да умре, за да спре пазителя. Пророчеството го беше победило. Ричард стисна зъби. Къде се събира съветът? Дребничката възрастна жена посочи с превързаната си ръка надолу по коридора. Той се обърна натам. Моля те, Ричард, аз също я обичах. Нищо повече не може да се направи. Наистина. Ричард вече тичаше, без да вижда нищо около себе си. Навсякъде бе пълно с войници, но той не им обърна никакво внимание. Нямаше представа дали те искат да го спрат, но и не го интересуваше. Носеше се напред, устремен към своята цел. До слуха му достигаше дрънчене на оръжие, но то му се струваше далечно като в сън. Летеше към заседателната зала като стрела, изпратена от ръката му към призованата мишена. В дъното на една безкрайна колонада стигна до вратата на голямата зала на съветниците. Щом го видяха да приближава към нея, няколко войници застанаха пред вратата. Той почти не ги забеляза. Виждаше само вратата. Мечът все още беше в ножницата, но яростта вече изпълваше цялото му тяло. Войниците застанаха плътно пред вратата. Той дори не забави крачка. Пелерината на сбърза се развяваше на гърба му, веждите му бяха сключени застрашително над очите. Нищо не можеше да му попречи. Войниците направиха опит да го спрат. Той продължи напред. Искаше да разчистят пътя му. Силата му изригна инстинктивно, без да я викал съзнателно. Почувства удар. С периферното си зрение видя пръски кръв по белия мрамор. Без да забавя ход, той изникна от кълбото огън и дим, което запълваше зейналата дупка на мястото на вратата, два пъти по-голяма от нея. Във въздуха се разхвърчаха каменни отломки. Заваля дъжд от трески. Едното крило на вратата прелетя във въздуха, описвайки дъга. Другото се завъртя като пумпал и се разби с трясък в мраморния пот. Върху него се стовариха остатъци от мечове и друго оръжие. В далечния край на залата мъже, насядали зад голяма овална маса, скочиха гневно на крака. Докато продължаваше яростно напред, Ричард изтегли меча. Залата се изпълни с характерния звън на металното острие. Аз съм главен съветник Търстан, каза мъжът, който допреди миг седеше в средата на масата, на най-високия стол. Искам да знам причината за това нахлуване. Ричард продължи напред. Има ли тук някой, който да не е гласувал за смъртната присъда на майката изповедник? Тя беше осъдена на смърт заради предателство. Съвсем законно и единодушно от нашия съвет. Стража, хванете този мъж. Войниците се втурнаха през огромната зала, но Ричард вече беше скочил на подиума. Съветниците извадиха ножовете си. Ричард се покачи върху масата с гневен вик. Острието на меча разсече Търстан на две. Две движения встрани посякоха още няколко глави. Двама-трима от съветниците се опитаха да го пробудат с ножовете си. Не бяха достатъчно бързи. Мечът застигна всички, които се изпречиха на пътя му, включително и онези, които се опитаха да избягат. Всичко свърши за секунди, преди стражите да са изминали и половината от разстоянието. Ричард стоеше върху масата. Беше на ръба на неконтролируемия гняв. Държеше меча с две ръце и ги чакаше. Искаше да го нападнат. Аз съм търсачът. Тези мъже взеха главата на майката изповедник. Те платиха цената, която се полага за убийство. Решавайте на коя страна искате да бъдете, на главорезите или на справедливостта. Войниците забавиха ход и се спогледаха.
Накрая спряха. Ричард едва си поемаше дъх. Един мъж погледна обгорената стена около рамката на вратата. Ти магьосник ли си? Ричард срещна погледа му. Да. Предполагам, че съм. Мъжът прибра меча в ножницата. Тогава нека магьосниците да се разправят с теб. Това не е работа за просто смъртни. Не искам да загубя главата си за нещо, в което не е трябвало да си навирам носа. Още един последва примера му. След малко в залата се разнесе дрънчене на метал, войниците започнаха един по един да прибират мечовете си. Тръгнаха към изхода. Под високия таван отекна шум от много стъпки. За няколко минути огромната зала се изпразни. Ричард скочи от масата и погледна високия стол в средата. Този стол бе почти единственото нещо в залата, неоцапано с кръв. Сигурно на него е седяла майката изповедник. Калан. С вдървени движения Ричард също прибра меча си в ножницата. Всичко свърши. Той бе направил всичко възможно. Добрите духове го бяха изоставили. Бяха изоставили и Калан. Пожертва всичко, което имаше на този свят, но те не пожелаха да му помогнат. Да вървят при пазителя всички добри духове. Ричард падна на колене. Помисли си за меча на истината. В него имаше магия. Реши, че не би му свършил работа за онова, което иска да направи. Вместо него извади ножа от колана си. Беше направил всичко възможно. Допря острието до гърдите си. Наведе очи, за да провери дали е насочено към сърцето му. От ризата му се подаде косата на Калан. Ричард бръкна в джоба си и извади кичура, подарен му от нея в знак на любовта й. Единственото, което искаше, бе да сложи край на тази неконтролируема агония. Звезда, звезда, звезда. Тя се събуди, каза принц Харолд. Пита за теб. Калан най-после отмести очи от пламъците в камината. Хвърли хладен поглед на магьосника, седнал на дървена пейка до Елди. Макар Зед да беше възвърнал паметта си, Елди не успя. Тя все още мислеше, че Елдай беше сляпа. Калан прекоси трапезарията. Когато пристигнаха, странноприемницата беше празна, както и целият град, защото хората се страхуваха от нападение на келтонските войски. Изоставеният град беше чудесно място за почивка в бягството им от Елдиндрил. След двете седмици път всички имаха нужда от възстановяване и топлина. Седмица след тръгването си от Елдиндрил малката компания, състояща се от Зет, Елди, Ахерн, Джебра, Чандален, Орски Калан, беше пресрещната от отряд, воден от принц Харолд. Принцът и шепа от неговите войници бяха успели да се спасят от клането в Елдиндрил и да се скрият. Когато кралица Сирила бе изведена на ешафода, за да бъде обезглавена, принцът се бе врязал като светкавица сред тълпата, наблюдаваща кървавото представление, и бе измъкнал сестра си изпод брадвата на палача. 4 дни след срещата с принц Харолд попаднаха на капитан Райан и неговите 900 оцелели войника. Младите мъже бяха избили до човек императорския орден. Победата им бе струвала скъпо, но те бяха изпълнили мисията си. Колкото и да се гордееше с тях, Калан не можеше да се зарадва истински. Макар да се опитваше да не издава чувствата си пред останалите. След като изстиска кърпата в легена, тя седна на леглото на своята полусестра. От време на време Сирила идваше на себе си, но през по-голямата част от времето потъваше дълбоко в ужаса на преживяното преди време. И тогава не виждаше и не чуваше нищо около себе си. Не говореше. Просто стоеше и гледаше. Калан с надежда видя сълзите в очите й, защото това означаваше, че сестра е излязла от вцепенението си. В моментите на просветление единствено Калан можеше да разговаря с нея. Видеше ли мъж, Сирила или започваше да крещи неконтролируемо, или отново изпадаше в вцепенение. Калан обърса челото из влажната кърпа и усети ръката й върху своята. Калан, помисли ли за онова, което ти казах? Калан я зави грижливо. Не искам да бъда кралица на Галеа, кралицата си ти, сестро. Моля те, Калан, нашият народ има нужда от водач. Аз вече не мога да го управлявам. Тя стисна още по-силно ръката на Калан. По лицето й потекоха сълзи. Калан, трябва да направиш това заради мен, заради тях. Калан избърса сълзите от очите й. Сирила, нека да говорим за това, когато се оправиш. Сирила притисна ръка в корема си. Сега не мога да управлявам. Сирила, разбирам те. Наистина. Макар те да не направиха с мен онова, което са направили с теб, аз също бях в онази дупка. Разбирам те. Но ти ще се оправиш. Обещавам ти. И ти ще станеш кралица.
на нашия народ. Ако се съглася, ще е само за кратко. Само докато отново си възвърнеш силите. Не. Простена тя. Зарови лице в ръцете си и се затресе цялата. Не дай, моля те. Добри духове, помогнете ми. Не. Сирила отново потъна в бездната на своите кошмари. Тялото й се отпусна, погледът й угасна и се заби в тавана. Каланя целуна по бузата. Принц Харолд чакаше в тъмнината пред прага. Как е, сестра ми? Страхувам се, че няма промяна. Но ще се борим, тя ще се оправи. Калан, трябва да направиш онова, за което те моли. Тя е кралицата. Защо ти не станеш крал? Много по-разумно е. Аз трябва да се боря за нашия народ, за всички хора от средната земя. Нямам време. Аз съм войник и искам да служа на народа си така, както умея. Ти си Амнел, дъщеря на крал Уиборн, ти трябва да бъдеш кралица на Галеа. Калан понечи да отметне дългата коса за драменете си, но не я намери. Сети се, че тя отдавна не е там. Не можеше лесно да отвикне, та косата и без нея през целия й живот. Не можеше да приеме мисълта, че е отсечена до корен. Ще помисля, каза тя и отмина. Отново седна пред камината и се загледа в пламъците, единствения източник на светлина в трапезарията. Гледаше ги и си мислеше за живите неща, които постепенно се превръщат в пепел. Всички я отбягваха, гледаха да я оставят сама. След известно време усети, че Зет стои зад нея. Още не можеше да свикне да го гледа с тези изискани дрехи. Той й подаде една чаша. Защо не пиеш малко чай? Тя не отмести очите си от камината. Не, благодаря. Той завъртя чашата между дланите си. Калан, не можеш да продължаваш да се обвиняваш. Нямаш вина. А ти не можеш да лъжиш, магиос Нико. Видях погледа в очите ти, когато ти казах какво съм направила. Помниш ли? Обясних ти вече. Знаеш, че бях под въздействието на заклинанията на три чародейки, които само силен емоционален шок можеше да развали. Гневът също би могъл да свърши работа, но за да стане това, бе необходимо да бъде оставен да вилнее на воля. Повторих ти го вече толкова пъти, наистина съжалявам за онова, което ти причиних. Видях погледа в очите ти. Ти искаше да ме убиеш? Зет я погледна изпод вежди. Трябваше да го направя, майко изповедник. Калан, казах ти вече, не съм майката изповедник. Наричай се както ти харесва, но си оставаш това, което си. Отричането от името не променя същността ти. И както вече ти казах, аз трябваше да свърша и това. За да направиш заклинание за смърт, трябва да убедиш човека, на когото го правиш, че наистина ще умре. В противен случай нищо няма да стане. След като гневът ми възвърна разсъдъка, вече знаех, че трябва да направя заклинание за смърт, така че просто използвах онова, което ставаше, за да направя онова, което трябваше да бъде направено. Това бе отчаяна стъпка. Но не го ли бях направил, хората нямаше да повярват, че са те видели обезглавена. При мисълта за тази магия Калан потръпна. До края на дните си нямаше да забрави леденото докосване на заклинанието за смърт. Ти трябваше да използваш магия, за да разрушиш онзи съвет на злото. Трябваше да ме спасиш, като избиеш онези мъже. И тогава всички щяха да знаят, че си жива. Там всички бяха обзети от лудостта на омразата. Ако го бях направил, щяха да ни преследват хиляди войници, цяла армия мъже. А сега не сме преследвани от никого. Вече можем да се заемем с задълженията си. Ти се заеми. Аз нямам нищо общо с добрите духове. Калан, знаеш какво ще се случи, ако се откажем. Нали именно ти дойде в западната земя миналата есен, за да ме намериш и да ми кажеш същото това нещо. Ти ме убеди, че ако изоставим магията, справедливостта, ако не помагаме на безпомощните и беззащитните, това означава да оставим доброволно победата в ръцете на врага. Духовете са счели за правилно да не ми помагат повече. Те не направиха нищо, когато оставих Ричард в ръцете на сестрите на светлината, позволиха ми да го нараня. Допуснаха да ми бъде отнет завинаги. Добрите духове избраха другата страна. Не е работа на добрите духове да управляват света на живите. Това е наше задължение. Именно ние трябва да се грижим за собствения си свят. Кажи го на някой, който се интересува. Ти се интересуваш. Просто в момента не го осъзнаваш. И аз загубих Ричард, но знам, че това не бива да ме отклонява от правилния път. Мислиш ли, че Ричард би те обичал, ако откажеш да помогнеш на човек, който има нужда?
Тя не каза нищо, Зет продължи да я атакува. Ричард те обича и заради това, че имаш отношение към живота. Обича те, защото умееш да се бориш с същата страст, като него. Винаги си го доказвала. Той беше единственото нещо, което исках от живота. Единственото, което поисках от добрите духове. И виж какво му причиних. Той мисли, че съм го предала. Накарах го да сложи яката, а той я мразеше повече от смъртта. Аз не мога да помагам на хората. Мога само да причинявам болка. Калан, ти притежаваш магията. Казах ти, не бива да допуснем магията да умре. Светът на живите се нуждае от нея. Ако тя изчезне, целият живот ще бъде скучен и дори разрушен. Никой не знае какви възможности имаме. Ще отидем в Ебинисия, където никой не ни очаква, и ще обединим войските на Средната земя, за да нападнем отново. Никой няма да знае, че сме възродили Ебинисия от пепелището на смъртта. Добре. Ако това ще те накара да млъкнеш, съм готова да стана кралица на Галеа, докато Сирила се възстанови. Огънят изпука. Зет изсъска тихо. Знаеш, че не това искам да кажа, майко изповедник. Калан не му отговори. Тя хапеше вътрешната страна на бузата си, за да не заплаче. Нямаше да му позволи да види сълзите й. Магиосниците от старите времена създадоха изповедниците. Ти притежаваш единствена по рода си магия. Тя има елементи, които не съществуват в нито една друга магия. Дори и в моята. Калан, ти си последната майка изповедник. Твоята магия не бива да умре заедно с теб. Ричард е загубен за нас. Но ние трябва да вървим напред. Животът и магията трябва да вървят напред. Ти трябва да си избереш другар и да дадеш на света тази магия за бъдещето. Тя продължаваше да гледа в пламъците. Калан, прошепна той, ти трябва да го направиш, за да докажеш любовта си към Ричард. Трябва да се бориш за себе си. Тя бавно извърна глава и погледна в другата стая. Орск седеше с кръстосани крака на пода до Чандален. Единствен той я погледна с единственото си око. Белегът през другото проблесна зловещо на светлината на огъня. Той следеше всяко нейно движение. Другите в стаята се постараха да изглеждат страшно заети с работата си. Орск, каза тя. Огромният мъж скочи на крака и бързо се приближи. Застана пред нея в очакване на заповедите й, все едно какви са те, да й донесе чаша чай или да убие някого. Орск, качи се в стаята ми и ме чакай. Да, господарке. След като той се качи на горния етаж, Калан бавно прекоси стаята. Чу как леглото изскърца под тежестта му, когато той седна да я чака. Когато постави ръка на парапета на стълбата, Зет я спря. Майко изповедник, не е задължително да е той. Със сигурност ще си намериш някой, който да отговаря на вкуса ти. Няма никакво значение, него вече съм докоснала с силата си. Защо да наранявам друг? Калан, не съм казал, че трябва да стане веднага. Не е нужно да е толкова скоро. Казах само, че трябва да свикнеш с тази мисъл и в един момент да го направиш. Днес, утре, следващата година, какво значение има? И след 10 години ще бъде същото като сега. Магиосниците използват изповедниците от хиляди години. Защо точно с мен трябва да бъде различно? Искам да свърши по-бързо, за да си доволен. Зет не сваляше очи от нея. В тях като че ли проблесна сълза. Калан, не е така. Това е надеждата за живот. Тя видя болката в очите му, но не и дожаля за него. Както искаш го наречи. Наименованието не променя същността. Това е изнасилване. Моите врагове не можаха да го направят, нека тогава го сторят приятелите ми. Знам, скъпа моя, колко добре го знам. Тя отново понечи да тръгне по стълбите, но ръката му отново я спря. Калан, моля те, направи първо едно нещо заради мен. Иди и се разходи, премисли нещата още веднъж. Помоли духовете за помощ, за напътствие. Помоли ги да ти покажат правилния път. Нямам какво да кажа на добрите духове. Нали те го искат, нали те са те изпратили, за да ме напътстваш. Кокалестата му ръка погали късите и коси. Тогава направи го заради Ричард. Тя стоеше и го гледаше. Накрая отмести поглед към вратата, към малката замръзнала градинка зад странноприемницата, потънала в мрак. Тръгна към нея. Заради Ричард. 70-та глава. Ричард стоеше във високия стол на Калан и галеше кадриците й. Беше ги измъкнал от ризата си, тъй като не искаше да забие ножа в сърцето си през тях.
Нямаше представа колко дълго е стоял така, потънал в спомени, но когато вдигна глава, забеляза, че прозорците се потъмнели. Внимателно сложи косите върху дръжката на стола и отново извади ножа си. Смазан от болка, допря острието до сърцето си. Кокълчетата на пръстите му побеляха около дръжката. Беше време. Най-после всичко щеше да свърши. Страданието щеше да спре. Сбърчи чело. Какво му каза госпожа Сандерхолд? Кала ни била разказвала за него? Запита се дали не е споменала още нещо. Може би му бе оставила някакво последно съобщение? Защо пък да не я попита? И след това можеше да умре. Намери я в кухнята. Какво си направил, Ричард? Убих нейните убийци. Е, не мога да кажа, че ми е мъчно за тях. Тези хора не бяха истинските съветници. Нека ти приготвя нещо за ядене. Не, благодаря. Не съм гладен. Госпожо Сандерхолд, нали каза, че Калан ти е говорила за мен? Явно не и се щеше да потъва отново в спомени, но все пак въздъхна дълбоко и кимна. Тя се върна у дома, но намери всичко променено. Келтон. Не ме интересува какво е ставало тук, кажи ми само за Калан. Принц Фирен беше убит. Тя беше несправедливо обвинена в цял списък от престъпления, включително и предателство. Магьосникът произнесе смъртна присъда, тя трябваше да бъде екзекутирана. Обезглавена, уточни Ричард. Възрастната жена кимна. Избяга с помощта на нейни приятели, уби магьосника и се скри. Изпрати ми бележка и аз я посетих. При това посещение ми каза много неща. Разказа ми всичко за теб. Не искаше да говори за нищо друго. Защо след като се е спасила, не е избягала от тук? Каза, че чака някакъв магьосник на име Зет, който трябвало да й помогне. Ричард затвори очи, а болката отново разкъса гърдите му. Значи са я заловили, докато го е чакала. Не, не стана точно така. Ричард заби поглед в дървения пот и я изчака да продължи. Магьосникът, когато чакаше, пристигна. Именно той бе онзи, който я върна на съвета. Ричард вдигна глава. Какво? Зет е идвал тук. Зет е завел Калан пред съвета, за да бъде екзекутирана. Тя изправи гръб. Точно така. Той стоеше край ешафода срещу крещящата тълпа и даваше нареждания. Видях с очите си как този отвратителен човек дава заповеди на палача с брадвата. Ричард съвсем се обърка. Зет, слаб възрастен мъж, с дълги, чупливи бели коси, които хвърчат във всички посоки. Точно той. Пръв магьосник Зеди Кузула Зорандер. За пръв път в сърцето на Ричард припламна плаха искрица надежда. Не знаеше на какво е способен Зет, но предполагаше, че не би могъл да направи нещо подобно. Можеше ли да е истина? Той я хвана за раменете. Къде е погребана? Госпожа Сандерхолд го поведе към двора, където погребваха всички изповедници. Каза му, че тялото на Кала не било изгорено на погребална клада под ръководството на първия магьосник. След това го остави пред огромния надгробен камък. Ричард погали с пръсти буквите, изсечени в черния гранит. Кала Намнел, майка изповедник, тя не е тук, а в сърцата на онези, които я обичат. Тя не е тук, повтори Ричард на глас. След това прочете още веднъж написаното. Дали не беше някакво послание? Можеше ли тя да е жива? Може би Зет бе измислил нещо, за да спаси живота й. Но защо е трябвало да го прави? Може би. Може би за да я спаси от преследване. Ричард падна на колене в снега пред надгробния камък. Защо ли отново в сърцето му се зароди надежда, точно когато всички надежди бяха рухнали? Вдигна треперещи ръце и стисна главата си. Добри духове, знам, че ви казах доста груби неща, но знаете, че винаги съм се борил да върша само онова, което е правилно. Да помагам на хората. И винаги съм се държал здраво за честта и правдата. Добри духове, моля ви, помогнете ми. Никога не съм ви молил за нищо. Не както сега. Никога не съм мислил нещо подобно. Моля ви, ако сте решили някога да ми помогнете, нека бъде сега. Добри духове, не бих могъл да живея, ако не го знам. Бих дал всичко на света, за да я видя. Моля ви, направете така, че поне да знам дали е жива. Главата му клюмна, по бузите му потекоха сълзи. Изведнъж видя искрици светлина по земята пред себе си. Вдигна очи. Пред него стоеше един блестящ дух. Когато го разпозна, той се вцепени. Звезда, звезда, звезда. Калан дълго се разхожда из градината. Колебанието й отчасти се дължеше на това, че може страховете й да се окажат истина.
Накрая падна на колене и събра молитвено ръце върху един камък. Наведе глава. Добри духове, знам, че не съм достойна, но моля ви, кажете ми само дали Ричард е добре. И дали още ме обича. Тя преглътна, но буцата в гърлото й пречеше да продължи. Трябва да знам дали някога ще мога да го видя отново. Понякога съм била дръзка с вас, знам, моля за извинение, но мисля, че съм добър човек. Ако направите това за мен, ще изпълня всичко, което добрите духове поискат. Но, моля те, дух на доброто, трябва да знам дали отново ще видя моя Ричард. Главата й клюмна и тя заплака. Лицето й се обля в сълзи. На земята пред нея се появиха искрящи светлинки, които затанцуваха. Калан вдигна очи и в лицето на бледия дух видя топлата усмивка на познато лице. Бавно се изправи на крака. Това. Ти ли си? Да, Калан, аз съм, Дена. Но. Ти отиде при пазителя. Ти взе знака на мрачния ерал от гърдите на Ричард. Кой е сега на мястото на Ричард при пазителя? Бледата усмивка на привидението изпълни душата на Калан с радост. Пазителят беше отблъснат обратно в неговия свят. Той ме освободи. Сега вече ще бъда с тези, които ти наричаш добри духове. Аз ще получа вечното спокойствие, което никога не съм очаквала. Но след жертвата, която ти и Ричард направихте за другите, то стана възможно. Това ще бъде моята награда. Тъй като вие и двамата сте свързани с мен по някакъв начин, преди да премина през вуала, имам задължението да ви събера. За кратко. На едно място между световете. Дена, облечена в ефирни широки дрехи, разтвори ръце. Ела, дете, ела в прегръдката ми и аз ще те заведа при Ричард. Трепереща, Калан пристъпи напред към разтворените обятия на Дена. Звезда, звезда, звезда. Ричард стоеше под сияещите ръце на Дена, които нежно го обгърнаха. Светът изчезна в сияние. Той не знаеше какво може да очаква, но искаше да види Калан повече от самия живот. Изведнъж тя изникна пред него. Извика и се отпусна в ръцете му. Шепнеше името му, прегръщаше го. Дълго останаха така, притиснати един до друг, отдадени единствено на присъствието на другия. Ричард искаше ръцете му да останат така, около нея, завинаги. Тя спря да плаче и сложи глава на рамото му, Ричард я притисна още по-силно. Накрая Калан го погледна в лицето. Прекрасните и зелени очи се впиха в неговите. Ричард, толкова съжалявам, че те накарах да сложиш яката около. Той докосна с пръсти устните й. Имала си причина. Имах достатъчно време за размисъл и разбрах колко съм бил глупав и колко смелост си проявила ти. Само това е важното. Моята любов стана още по-силна, защото разбрах, че си се пожертвала, за да ме спасиш. Тя поклати глава. О, Ричард, как се озова тук? Молих се на добрите духове и Дена дойде. Яс. Дена се пожертва заради теб. Отне силата на знака и така ти остана жив. Дена те върна обратно, а сега намери вечния покой. Знам, той погали късата и коса. Какво се е случило с косата ти? Магьосникът я отсече. Магьосник. Тогава мисля, че един магьосник би могъл да я възстанови още сега. Ричард си припомни как Зет веднъж накара брадата си да порасте. Щом Зет можеше да го прави, значи и той би могъл. Доближи ръце до главата й, с всяко движение косите й ставаха все по-дълги, силата в ръцете му идваше от центъра на спокойствието, скрит дълбоко в него. Косите й продължаваха да растат. Когато станаха същите, както преди, той спря. Калан гледаше и не можеше да повярва. Ричард, как го направи? Не помниш ли, че притежавам дарбата? Тя се усмихна, никой друг на света не се усмихваше така. Погали го по бузата. Съжалявам, Ричард, но не те харесвам с брада. Искам да си бъдеш както преди. Той повдигна вежда. Така ли? Е, щом е така, тогава ще направим нещо и за мен. Той отпусна ръце и отново потърси в себе си центъра на спокойствието. Каланахна от изненада. Ричард, брадата ти я няма. Няма я. Изчезна. Как го правиш? Имам дарба за двете страни на магията. Тя примигна от изненада. За субстрактивната. Ричард, това истина ли е, или сънувам? Вместо отговор той я целуна. Какво забравено чувство, каза задъхано. Ричард, страхувам се. Ти си при сестрите. Никога повече няма да бъдем заедно. Не мога да дойда с теб, ако те отново. Не съм с сестрите. Фейдиндрил съм. Фейдиндрили? Той кимна. Напуснах двореца на пророците. Сестра Вирна ми помогна.
След това отидох в Дъхара, Ричард ти разказа всичко, което се беше случило от деня на тъжната раздяла. Калан дълго слуша, а после се опита да събере безбройните събития в няколко думи. Ричард просто не можеше да повярва на разказа й. Толкова се гордея с теб. Ти наистина си майката изповедник. Ти си най-великата от всички изповедници. Върни се пред голямата зала на съвета и ще видиш портретите на великите изповедници. Никога няма да стана като тях. В това, моя любов, искрено се съмнявам. Той отново я целуна. Гореща чувствена целувка. Тя го целуваше в отговор и не искаше нищо повече от живота, освен да чувства устните му върху своите и ръцете му около тялото си. Той продължи да я целува по бузите, по ушите, по врата. Тя само тихичко простенваше. Ричард, белегът, знакът на мрачния ерал, наистина ли изчезна? Той разтвори ризата си, за да й покаже. Ръцете й погалиха гърдите му. Истина е, прошепна тя. С цялата си любов Калан нежно целуна гърдите му, погали го и отново целуна мястото, където преди беше белегът. След това се плъзна надолу към пъпа му. Не е честно, каза той, останал без дъх. Искам да целувам по теб всичко, което ти целуваш по мен. Калан го погледна в очите и започна да разкопчава ризата си. Договорихме се. Тя събличаше дрехите му, докато той я обсипваше с влажни целувки по цялото тяло. С всяка следваща дишането й се участяваше все повече. Калан, едва прошепна той и се дръпна малко назад. Добрите духове може да ни гледат. Тя го повали по гръб и го целуна. Ако наистина са добри духове, ще се обърнат с гръб. Свят му се зави от топлината на тялото й. Усещането, че я докосва, го накара да стене от желание. Сиянието около тях запулсира в ритъма на дишането им. Сякаш бе продължение на собствените им тела. Ричард се извъртя и се отпусна върху нея. Потъна в зелените й очи. Обичам те, Калан Амнел, сега и завинаги. И аз те обичам, мой Ричард. Двамата впиха устни един в друг, той обви ръце около шията й, а тя го обгърна с крака. В празнотата между световете, в мекото сияние на лишеното от време място те се сляха в едно. 71 глава. Калан се върна в странноприемницата. Потъна в мрака в дъното на коридора, който водеше към трапезарията. Все още усещаше топлината, нежността, радостта и задоволството. Когато тръгна към трапезарията, стъпките й отекнаха бодро в цялата странноприемница. Зет скочи на крака. Калан. Проклето момиче, къде беше цяла нощ? Обърнахме града да те търсим. Цяла нощ сме обикаляли. Къде беше? Тя се обърна и посочи с ръка. В малката градина отзад. Зет фучеше из стаята. Изобщо не е вярно. Тя му се усмихна замечтано. Е, бях отначало, но после отидох при Ричард. Зет, той е избягал от сестрите. Сега е в Айдиндрил. Зет се вцепени. Калан, знам, че ти се събра много, сигурно ти се привиждат неща, които силно желаеш. Не, Зет, молих се на добрите духове. Тя дойде и ме заведе при Ричард. Ние бяхме заедно, някъде. Между световете. Калан, това просто е. Калан излезе от сянката, в която се криеше до този момент. На светлината очите на Зет се разшириха. Какво? Какво се е случило с косата ти? Прошепна магьосникът. Тя. Отново е дълга? Калан се засмя. Ричард го направи. Има дарбата, нали знаеш? Тя свали Агиел от врата си. Даде ми това. Каза, че не му трябва повече. Но. Може би има някакво друго обяснение. Каза ми да ти предам нещо, да ти благодаря за затварянето на кутиите. Щастлив е, че дядо му е достатъчно мъдър, за да не нарушава второто правило на магьосника. Дядо му. От очите му потекоха сълзи. Ти си го видяла. Наистина си го видяла? Ричард е спасен. Тя го прегърна. Да, Зет, вече всичко ще бъде наред. Той е върнал камъка на сълзите където трябва и кутиите на орден са затворени. Каза, че притежава и адитивна, и субстрактивна магия, с които би могъл да разполага както поиска. Той я хвана за раменете и я разтърси. Ричард притежава субстрактивна магия. Не е възможно. Имаше брада, която изчезна пред очите ми. Каза да ти напомня за твоя урок, казал си, че само субстрактивната магия може да го направи. Чудо на чудесата. Зет доближи лицето си до нейното. Ти имаш треска. Цялата си изпотена. Беше. Горещо, там, в онзи свят.
Много горещо. Той погали косата й. Косата ти е отново дълга. Веднага след това смръщи чело. Но това момче има още много да учи. Не го е направил както трябва. Очите на Калан се спряха върху него. Повярвай ми, че го направи точно както трябва. Той я погледна. Какво правихте там цяла нощ? Нямаше те цяла нощ. Какво правихте? Калан усети, че ушите й почервеняват. Беше щастлива, че косата й ги закрива. Ами, не знам. Какво правите вие, Сейди, когато сте сами цяла нощ? Зет се изправи. Е, той се прокашля. Ами, приказваме си. Зет повдигна вежда и погледна към небето. Приказваме си, това е всичко. Калан свира мене. И ние това правихме. Приказвахме си цяла нощ. Точно като вие, Сейди. По лицето му се разля хитра усмивка. Той я прегърна здраво с тънките си ръце. Толкова се радвам за теб, скъпа моя. Зет я хвана за ръцете и затанцува с нея. Ахерн се засмя и извади малката флейта от джоба си. Моят внук е магьосник. Моят внук ще бъде велик магьосник. Точно като дядо си. Веселието избухна неудържимо, всички се смееха и радваха. Пляскаха с ръце, докато Зет танцуваше с Калан из стаята. Тогава тя видя един човек, който не можеше да се присъедини към веселбата. Еди стоеше на своя стол в ъгъла и се усмихваше. Калан се приближи до възрастната жена, застана на едно коляно пред нея и хвана малките й ръце. Щастлива съм за теб, дете. Еди, каза Калан с нежен глас, духовете изпратиха съобщение за теб. Тя поклати глава. Съжалявам, дете, но това име нищо не ми говори. Не си спомням жена на име Еди. Аз обещах да ти предам съобщението им. То е важно за някой, който е там, в другия свят. Искаш ли да го чуеш? Кажи ми го, но съжалявам, сигурно няма да разбера какво означава. Това е съобщение от Пел. В стаята изведнъж настъпи тишина. Еди стана рязко от стола. От очите й потекоха сълзи. Ръцете й затрепериха в ръцете на Калан. От Пел. Съобщение от моя Пел? Да, Еди, той иска да знаеш, че те обича и че се намира на едно спокойно място. Знае, че ти никога не си го предала, знае колко много го обичаш. Съжалява за страданията ти. Каза да бъдеш в мир с душата си и че той е добре там при духовете. Еди се обърна и погледна Калан с белите си очи. По бузите й капеха сълзи. Моят Пел знае, че не съм го предала. Калан кимна. Да, Еди, той знае и винаги ще те обича. Еди я прегърна. Благодаря ти, Калан. Никога няма да разбереш колко много означава това за мен. Ти ми върна всичко на този свят. Върна ми смисъла на живота. Знам какво означава, Еди. Еди прегърна Калан още по-силно. Да, дете, може би знаеш. Джебра и Чандален приготвяха закуската, докато другите разговаряха. Калан им разказа, че Ричард ще се опита да ги пресрещне в престолния град на Галеа и че трябва да заведе Зет в западната земя, за да види какво ще правят с сестрите на мрака. За сега те още плавали по море. След като си похапнаха добре, сред радостни възгласи и весели разговори, които от толкова време им липсваха, всички се втурнаха да събират нещата си. Чандален с особено изражение на лицето дръпна Калан настрани и заговори бързо на своя роден език. Майко изповедник, искам нещо да те попитам, но не знам как да го кажа. Какво има, Чандален? Как да кажа на твоя език гърди? Какво? Как е думата за гърди? Просто искам да кажа на Джебра, че има много хубави гърди. Калан свира мене. Чандален, съжалявам, но мисля, че не бива да говориш с нея за това. Ти само ми кажи. Искам да й обясня колко много харесвам нейните хубави гърди. Чандален, при калните е съвсем нормално да се говори така на една жена, но на други места не е прието, това вече не е комплимент, а обида. Не е прието дори между хора, които много добре се познават. Аз я познавам добре. Все още не е достатъчно. Повярвай ми. Ако наистина я харесваш, не й говори такива неща, няма да й хареса. Нима жените тук не обичат да чуват истината. Не е толкова просто. Ако ти видиш в твоето село жена, която няма кал по косата и го кажеш, това няма да й хареса, нали? Въпреки че е самата истина, въпреки че казваш онова, което виждаш. Той повдигна вежда. Разбирам. Нищо друго ли не харесваш в нея? Той кимна ентусиазирано. Харесвам всичко в нея. Тогава кажи, че харесваш усмивката, косата, очите й.
Как да разбера кои неща са комплименти, кои не? Калан го погледна. Е, за сега говори само за онова, което не е покрито с дрехи и няма да сбъркаш. Той кимна с благодарност. Ти си много мъдра, майко изповедник, радвам се, че Ричард се върна като твой съпруг, защото иначе сигурно щеше да избереш чандален. Калан се засмя и го прегърна, а той топло отвърна на прегръдката й. Изведнъж пред нея изскочиха цял куп познати лица, капитан Райан, лейтенант Хобсон, Брин, Питър и още много други. Те всички се бяха заразили от нейната усмивка и също сияеха. Тя отиде в конюшнята и изведеник. Чандален бе успял да го вземе, докато бягаха от Ейдиндрил. Едрият боен кон изцвили нежно, още що ме видя. Калан го погали по сивия нос и той потърка глава в нея. Как си, Ник? Той изцвили. Какво ще кажеш да отведеш кралицата на Галеа до двореца в Ебинисия? Ник кимна с глава, доволен да напусне конюшнята и да потича на воля в слънчевия ден. От покрива на конюшнята капеше вода. Калан погледна нагоре и видя ледените висулки да се топят. Плъзна поглед по хълмовете наоколо. Очакваше ги един рядко топъл зимен ден. Идеше пролет. Звезда, звезда, звезда. Госпожа Сандерхолт се изненада, когато Ричард поиска още една супа и още едно парче хляб. Госпожо Сандерхолт, ти правиш най-вкусната супа на този свят. След моята. От кухнята се чуваше звън на порцелан, скърцане на колосани престилки, съскане на пара. Ричард, много се радвам да те видя толкова весел. Вчера изглеждаше ужасно, но явно всичко се е променило. Сигурно се е случило нещо много важно, щом изглеждаш като прегърнат от добрите духове. Той я погледна и продължи да дъвче. Искам да ти кажа нещо, но ако ми обещаеш, че ще го пазиш в тайна. Може да стане много лошо, ако някой разбере. Тогава обещавам. Калан не е мъртва. Тя едва го погледна. Ричард, не предполагах, че си толкова зле. Аз самата. Знам, знам. Магиосникът, когато си видяла, е моят дядо. Използвал е заклинание, за да мислят всички, че Калан е обезглавена, за да не я преследват повече и да избяга. Тя е спасена. Възрастната жена го прегърна. Мили духове, благословени да сте. Такива са, каза Ричард с усмивка и загреба от супата си. За пръв път очите му се въртяха любопитно наоколо и се вглеждаха във великолепието на двореца. Вече привършваше сяденето, когато чу някакво драскане по каменната стена. Погледна през прозореца и му се стори, че зад ъгъла вижда някаква странно позната, необичайно едра фигура. Скочи на крака и се спусна навън към тъмната сянка. Тя трепна почти незабележимо. Грач! Грач! Ти ли си? Сянката не се раздвижи. Може би бе само въображение. Ричард протегна ръка. Грач, моля те, ако си ти, прости ми. Грач, толкова ми липсваше. Само след миг пред очите му се стрелнаха същите драскащи ногти. Грач изскочи иззад ъгъла и се хвърли върху него. Ричард отскочи настрани, защото приятелят му беше станал доста едричък. Грач, о, Грач, толкова ми липсваше. Грач го гледаше с огромните си зелени очи. Не знам дали можеш да ме разбереш, но аз не мислех онова, което говорех. Опитвах се само да спася живота ти. Моля те, прости ми. Ричард обича Грач. Крилата му се разпериха, устата се отвори и той показа дългите си зъби. Ушите му се свиха назад. Грачо и чара-чарт. Змеят се хвърли към него. Двамата се прегърнаха с ръце и криле. Всеки изразяваше по свой начин радостта си от срещата. Когато се пуснаха един друг, Грач погледна Ричард и леко го драсна с нокът по брадата. Ричард потърка гладкото си лице и се засмя. Нямам вече брада. Никога повече няма да нося брада. Грач намръщи носа си в отвращение и за да го подчертае, изръмжа доста сърдито. Ричард се засмя. Ще свикнеш да ме гледаш и така. После двамата седнаха един до друг. Грач, знаеш ли, че аз съм магиосник? Грач се засмя, а Ричард се очуди откъде един звяр може да знае какво е магиосник. Грач никога нямаше да престане да го удивлява с нещата, които знае или разбира. Наистина, аз съм магиосник. Ето, сега ще ти покажа как се прави огън. Ричард протегна напред дланта си. Призова силата от центъра на спокойствието. Нищо не се получи. Не можеше да направи нещо толкова обикновено. Погледна Грач, който се заливаше от смях, а крилата му потрепваха от радост. Изведнъж в паметта му се появиха думите на Дена.
беше я попитал как да се справя с магията. Тя го беше погледнала с всезнаещата си усмивка. И бе казала, че трябва да се гордее с решението си да се научи да използва дарбата си, но никога да не се поддава на високомерното чувство, че е в основата на събитията. Ричард не можеше да разбере къде е границата. Разбра само, че има още много да учи, преди да стане истински магьосник. Дори не беше сигурен дали иска да е магьосник, но започна да се възприема такъв, какъвто е. Човек, роден с дарбата, роден да бъде камъкът в езерото, син на мрачния ерал, но заобиколен от хора, които обича. Докосна дръжката на меча. Беше направена точно за неговата ръка. Той беше търсачът. Истинският търсач. Замисли се за духовете, донесли му много повече щастие в сравнение с болката, която му причини животът. Беше много доволен, че Дена намери най-накрая покой за душата си. Не можеше да иска за нея, за човек, когато беше обичал, повече от това. Отърси се от мислите си и потупа косматия си приятел. Почакай ме тук за малко, грач. Ще ти донеса нещо. Ричард изтича в кухнята и грабна един овнешки бут. Когато го видя да се връща, грач затанцува от щастие, пристъпвайки от крак на крак. Двамата седнаха на стъпалата. Ричард довърши последната лъжица супа, а грач – вкусния кокъл. Когато свършиха, Ричард извади от джоба си кичура коса на калан. Това е на жената, която обичам. Грач го изгледа с разбиране и посегна към кадрицата. Вземи я, аз си разказах за теб и какво означаваш за мен. Тя те обича така, както те обичам аз. Никога няма да те пропъди. Можеш да идваш при нас винаги когато поискаш и да стоиш толкова дълго, колкото ти харесва. Грач хвана косата на калан. Ричард свали зъба на Скарлет, завърза го заедно с кадрицата и после ги закачи на врата на грач. Те вече нямаше да му трябват. С ногти грач пипна дългата коса. Сега отивам при нея. Искаш ли да дойдеш с мен? Грач кимна с въодушевление, главата му се заклати, а крилете се разпериха. Ричард погледна надолу към града. Навсякъде се виждаха войници. Много войници. Императорският орден. Щеше да мине много време, преди да се осмелят да разследват смъртта на съветниците, причинена от ръката на магьосник. Ричард се усмихна. Май е по-добре да си намеря кон и да тръгваме. Да се махаме от тук. Той погледна към ясното слънчево небе. Лекият вятър развя с топлата си ръка пелерината на сбърза. Идеше пролет.